Thanks. Permetti, colleghi. Lo utilizzo. Super. Ами, какво ще се познаваме все пак? Аз съм Кристиан, надявам. Яна Славчева, здравейте. В това рано утро заедно ще решим примерно изпит по JavaScript. Да започнем от там, откъде свалим условията. Качени са в SVN. Виждате на екрана адреса. Както вече стана известно, юзър е student паролата също. И най-отдолу има един архив. Може ли да пуснем климатика, че малко? Да, може. А, ето най-отгоре, защото е с нула кръстен. Чао, се имаш ли? Къде? Той е фар. А, да. Нула. Нула. Защо? Ще работим с Web Store. Нали приписвате линк всички? Като C. Т.е. ако ги конкатенираме, да излезе C. Така.
канам. В случая по-специфичното на тази задача е, че трябва да се забележи удебелените латински букви, понеже, както може би знаете, голяма буква W сплитва не само латински букви, а по числа. Става въпрос за регекс в клетката. Да. Добре, дай малко доводим да видим. И ето какви примери са ни дадени. Ако имаме... Java Basics, имаме думите Java Basics и Java Basics. И в случая виждаме резултата. Тук може да видим, че в този случай трябва да са задължително големи букви. В случая дава много, понеже са... Не отваря на условието. Тоест при нас има значение дали символите са главни или малки букви. Това ще е от значение. Така, дадали са още няколко примера. Условието стана ли ясно какво се иска от нас? Имаме един стринг с разни неща вътре, включително и латински букви. Трябва да работим само с латинските букви и да видим тези думички, кои са всички варианти за две думички долепени да изглеждат като трета. Ясно ли е условията? Да, добре. А тогава има ли идеи как да започнем да решаваме задачка? Какво трябва да направим първо според вас? Да спочетем хода. Добре, правилно, ще спочетем хода. И докато си пишем проект и си четем в хода, може да помислите за това какво направим след като си прочетем в хода. Какво ще правим с този хода? Да, трябва да се сплитне, добре. Добре, не знаете вече как работи чрез системата и как трябва да си направим функцията. Вчера точно стая задача имаше проблем. Моля? Да. Ами ще започнем. Точно така. Трябва да си направим функция, която всъщност няма значение как се казва. Няма значение дали е solve или решение или нещо друго. Ние ще кръстим solve случая. Важното обаче е да имате само една функция в кода, който качите, защото ако има две функции, ще изгърми, че няма да знае всъщност, как да взема. Джържа търси единствената функция, която му подавате, главната функция. Ако искате да имате повече функции, трябва да ги влагате. Аз трябва да имам само една функция и сега между тези къдрави скоби трябва да ми е цялото решение на задачата, за да бъде то валидно, когато го случим в джаджа. И другото нещо, което е, може output да се връща като с return или с console log. И двете са валидни. В случая ще работим с console log, за да можем да си дебъгваме и в WebStorm-а да ни изкара някакъв изход. Да. Но и двете са неща, които ще свършат работа. Всъщност, джаджа пъха в инпута винаги в арей. Тоест, в случая, дори да е един елемент, както в случая един ред от един стринг, то ще го пъхне в арей, който има един елемент. Тоест, ще стане нещо такова. Ние за да си извикаме инпута, трябва да направим един арей, който да има един елемент в единични кавички и си слагаме инпута. И сега как трябва да го обработим този елемент? В случая, че... Как трябва да го извикаме този инпут? Колегата подсказва инпут 0, т.е. викаме първия елемент от арея. Може би да му кръстим някакво променливо. Добре, да кажем, че примерно ще ни е... Варкиреч. Прочитаме го. И сега, да, може така да го оставим и следва сплитването. Как предлагате да си вземем само латинските букви от този код? Ако взете малки, ако взете големи, като отпред слагаме едно код. Т.е. можето всичко, което не е буква. Добре, слагаме едно. Нот. Добре. Добре, колегата предлага да сплитне последния регулярен израз, който имаме А до Z малко, А до Z голямо и пред тях имаме човчица, т.е. да не е малко букви, да не е големи букви. За радост, трябва само латински букви, затова кирилицата за момента
не ни притеснява. Забелязвате, че тук... Да. Забелязвате, че регулярните изрази тук се подават с дясна отворена черта, а не с кавички, както в Java, например. Добре. Ами ако искате да напишем един ред, в който да проверим какво сме сбъднали. Все пак да видим, защото това нещо околачваща за цялата задача, най-добре е да проверим дали сплитът ни е правилен, за да не си блъскаме главата после, какво не се получава. Като Java. Примерно. Виждаме, че думите са ни Java, Basics и Java Basics. Добре. Доволни ли сме от това сплитване? Добре. Супер. Тогава можем да продължим нататък. По условие какво се искаше? Трябва първо да си вземем всички думи, т.е. последователно с латински букви, няма значение дали имат смисъл или не. И тук нататък трябва да проверим кога две думи, долепени, изглеждат като трета. Как предлагате да постигнем този резултат? Три вложени. Добре, колежката предлага три вложени функции или цикъл. Всички ли са съгласни? Добре. Другите от вас са съгласни, другите от вас размишляват. До какво трябва да ги въртим в тези цикли? Дължина. Така, пишем си трите цикъл. Може би е добре да ги кръстим както са в условието А, Б и С, ако не виждам тях. Тъй като в условието думите са ни дадени А, Б и С, за да ни е по-лесно да си възприемаме собствения код, може да напишем променя, която обърти цикъл, да е А, Б и С. Така, имаме трите вложени. Благодарим. Махаме като. Така. Shift F6 се ползва за... За кое? Shift F6 е за линия. Така, добре. Благодарим. Да. Колегата подсказва, че Shift F6 е за линия на... На всички. На промените. Да, включително ако цъкнеш горе на... Това може и файло да си линия. Да. Благодарим. Да, Shift F6 е преименувана в Web Store. А пък Ctrl, Alt и L форматира кода. Добре, сега ти форматира. Малко трябва да обмашнеш, за да покажа. Добре, какво правят тези цикли? Как ви сеща ли? Да видим ли пак условието, за да може да, да видим как да продължим. Въртим до сега трите думи. Какво ни е дадено като условие? Имаме... Някъде имаше и алтер различно. Да, колегата подскача, че властом трябва да има и. Така е. Ще сложим и. Значи, от този пример виждаме, че няма как да повторим два пъти, т.е. няма как А да е равно на Б. Това го пише в слово. Да. Ама не, това е да не повтаря, да не се повтаря дума, която вече е. А няма ли? Не трябва ли друго да е С? Най-дължната си дума е С. Това съм момента в условието ми, ще имаш условие някакъде, да е различно. То не е просто от едно, няма да се смърт. Аз се изкажа, а не самите те неща. Добре, нека поставя това за сега, ако ми изгърмиш си почне пак. Ами не, всъщност няма условия да е влично. Да, извинявайте, обърна се условието на друга задача. Добре, какво казвате, колегата имаше предложение относно това, как да въртим циклите? Добре. Тоест сега какво трябва да направим? За сега имаме комбинация между всичките думи. След това кога ли ни трябва? Добре, колегата подсказва, а с Б дали е равно на С. Може да си направим една буре в промече, в която ръжете на буре. Според цикъл може би не трябва да се случва от нова, защото А и Б ще вземе един мулт елемент. Ами то ние ще правим проверката, така и така.
Но всъщност да, може да. Ако. Много си мъж. Добре. Да. Точно така. Не, лице трябва да размъсне. Защото това значи, че нали искаме и нулеви да видим дали има комбинации. Ами най-добре всички са много добре. Нека си ги завъртим от нула. По съсловието ще падат тези. Ако ги завъртим, ще повторим един същи елемент. А в случая може да съберем, ако А е почва от 0, а Б от 1, може да съберем А плюс Б, един стрим и после Б плюс А. Обаче... Ние ще правим проверка А и Б да не са един и същи индекс от масив във лъд, в случая. Да, така става. Добре, може това да започне. Да. Примерно, А трябва да е различно от C. От Б. Тоест това е, за да не се случи да имаме два пъти това, което да нямаме два пъти същи лист. И вътре какво правим? Ами не всъщност, ние тук трябва да... Тук трябва да правим проверката, основната логика на задачата, да. Примерно... Ако два индекси има най-също дума? Ами, то няма да... Ще влезе тук, понеже индекса ти е А, други индекс ти е Б, всъщност ти я сравняваш само индексите, а не самите други. Всъщност, в цикъла А, Б и C са ли индекси към Possible Words? Ние като кажем, че А е различно от Б, казваме, че не можем да работим с два пъти с един и същ елемент на Possible Words. Когато това е изпълнено, тогава да изпълняваме основната логика на задачата. Когато има еднакви различни места, ще дава два варианта. Да, ами сега ще видим какво може да правим въпроса. Ами, ние ще правим друго сравнение, което ще ги пъхваме само ако са различни решения. Ако не се мога да се сравни, да, дали го има вече. Да. Добре. Ами до тук направихме проверката дали са еднакви и примерно може да проверим дали сме работили вярно. Значи, ако това е изпълнено. Здравейте. Може ли да има сифон? Да. Да не иска само в 3. Ами, то няма никакво значение, понеже то ще го шарпа в 3. Значи ако намерим такава дума, т.е. такава поредица от думи, трябва да пъхнем в масива. Т.е. Как добавяме елемент от масив, с който ще тук и с пуш. След като сме проверили дали една дума по другата прави третата, си правим един стрип, който вече са конкатенирани по начин, по който ни трябва в аутпута. С всичките му там един стринг, чертичката, другия стринг, равното, нали така беше? Добавяме след това Words B, втората дупичка. След това трябва да имаме равно. Само че и по безпълно това. Преди кръчките. И накрая добавяме третата дума. Тоест ние проверили сме дали тези три думи отговарят на условието. Ако е така, ако проверката е вярна, си записваме един стринг, който да ни е точно като аутпута. И го слагаме извън всичките цикли. Имаме един масив, в който ще сложим всички аутпути, всички стрингове, за които трите думи отговарят на условието.
И накрая може да се направи проверка, която колегата казва, дали имаме повторение. Така. Тук обаче, тъй като може сега да направим няколко проверки, би трябвало да имаме повторения на думите. И трябва да проверяваме в същото време дали ги няма, дали няма конкретната дума в този масив. Все пак да направим някаква проверка. Да, това, което колегата подсказа преди малко. Същия на прити масив. Нищо не прити. Уеб Сторма знае отговора на Сидрая, защото не сме го питали. Какво да изкарва? И цяло да се правим на школа, надязно. В случая виждаме, че има един елемент, който е Java. За този пример отговора ми излезе правилен, да. Но трябва да видим някои примерите, който би изисквал повторение. Може би се сапка. Се сапка, да. Стартираме и изненада. Имаме колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6 отговора. Чудесно. Да. Това са 600 точки, защото 600 точки, да. Виждаме в условията, че имахме един ред, в който е казано малко по-нагоре. Ето, не трябва да повтаряме слепените думи в алфавита. Тоест, тия повторения трябва да ги махнем. Как това да е? Да сложиме пуша в алфавита в индекса. Добре. Колегата предлага да сложим в момента, в който слушваме, да сложим условия. А как може да направим проверката? Ами, ще направим, ще изникаме, трябва и цикъл да върнем всичките елементи на работа и да индекс, off, индекс, off. Може по-лесно. Добре. И в индекса, или какво си кънте, е в масива, е по-голям от минус едно. Или другия вариант е, може да... Цикъл. Без цикъл да джойнем... Не сварате да разказвам идеите. Аз стигнете до консенсус, ще преразкажа за всички да се чуе добре. Не, просто не. А, то има за да пръсне цикъл. Да. А, за да пръсне цикъл, да, може да в масив. Добре, последно. Това помага последно. И в индекса в книга, по-голямо от минус едно. Тоест, да, това, което и Кико пише в момента, проверяваме дали в този масив имаме, се съдържа такъв елемент. Какъв ти? И ако ние всъщност... Да, да. Ние по-скоро е по-малко. Да. Едното или другото. Ако е по-малко от 0, ако този израз ни върне число по-малко от 0 отрицателно, минус 1 връща, нали? Минус 1. Ако го няма... Ако не го намери, връща минус 1. Да. Ако го намери, връща минус 1. Да. Тоест, по този начин... Моля? Ако не го намери... Ако не го намери, пушва. Да, добре. Другият вариант, ако го намери. Значи, ако намери такъв индекс, ще е по-голямо от 0 и имаш работа. Ако не намери, ще бъде минус 1 и тогава знаем, че няма да направим повторение и добавяме в масива output нашата събрана думичка. Добре, тези проши 10, да. Само че. Да, аз съм в момента вътре. Да, виждаме, че виждаме, че в случая имаме правилен отговор. Моля? Искате да тази изглежда. Стринг, смисъл как ще... Ами по принцип, трябва да си е като стринг, би трябва да кажа отчим да... Като стринг на нов ред. Тоест, ако му кажем... Даже ако искаш да пробваме... Нека да пробваме да го купим така да кажа да видим какво ще стане. Еми да, че нищо няма да стане. Значи ето, ако се принтим на отговор, какъв трябва да ни е output в Judge? Ако направим така както е в момента да принтим масив, то става всичките квадратни скоби и неща, би трябвало да изпълним. Тоест да ми кажа, че ни е ОК. Да. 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 И така ще да изгърви, нали? Като сложим да си чата. Добре, може да видим защо. Да.
И ето, output-а ни трябва да е само string, ние имаме и всичките апострофи, и точки и така нататък. И затова как да го оформим? Как да го изкарваме без апострофи? Ако има правилно две излишни дава ли? Трябва да има на всяка ден много. Да, не смисъл, ако един ред да само и сложиш празен ред, тогава ще даде грешно. Защото лесно става с joint. С joint би трябвало да е string. Пробвай с joint. Трябва да предлага да изкарваме елементи на носила с joint. И всъщност ние ще ги joinем с, ще кажем, програмината на ред. Защото в алфата е даден по този начин в условието. Така ли трябва да се джойнат по нов ред? Така ли трябва да се едини по нов ред? Ами да, съединява и с, с елемент нов ред. Тоест на всяко нещо ще сложи нов ред. И по този начин на всяко следващо ще на следващия ред. Втори опит. Да видим кога на чаша ще му хареса ли. А ние сме копирали и слово. Ще имаш първи сме и последния ред, в който викаме функцията. Видяхте ли какво става? След нямаме, ето това, което говорихме, нямаме само функцията. Не сме купили само нашата функция, която трябва да качим само една функция, като скачаме решението, а сме качили и реда, в който я викаме, за да се правим проверката при нас в Web Store. А защо и за 50 от 100? Не знам. И за 50 от 100, нека да видим всъщност единия. Да, защото не сме сложили ново. Като за начало сме сложили ново, а тук виждаме в един от другите нулеви тестове, че ни изкарва празен елемент. Тоест, имаме един път лав, после имаме празен елемент, след като го конкатенираме с лав, то става същия елемент. Тоест имаме два проблема да решим. Първо да си добавим слоето за ново. И второ да решим проблема как от насил, след като сплитнахме, да махнем празните елементи. И да иде пак времето за идеи. Как? Първо може да видим какъв... Кой беше Барич? Да. Може да пробваме този тест, да видим да го дебъгнем. Изимкваме си проблемния тест, дебъгваме и гледаме какъв е проблема, какво се получава при него. Така много се сложи, примерно. Ето. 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 Добре. Слагаме си breakpoint. Също. Дебъгваме. Така. Виждаме на следващия ред, че масива лър. Да, масива лър. Виждаме какво става. Има един елемент, който ние не желаем да е там. Празничен. Това става, понеже output-а сплитва по в случая този символ и отясно става един празен елемент. Тук, между... Ето тук точно. Да. Как може да разрешим този проблем да махнем? Splice. Добре, някой предлага с splice. Добре, ама ние не винаги го имаме. Кога ще е по-добре? Ако ще се възможно да ги имаме. Моля? Възможност да ги имаме в началото, да. В края, в първи и в... Добре. Първи, в колегата също иска да подскаже. Да, това е елемент undefined и null. Ами просто празен стринг. Добре, чудесно. Колегата предлага да ползваме функцията, пишем с името на нашия array, даваме до words равно words filter. Може да дадем words равно words. Да, и как предлагаш да филтрираме? Това е равно boolean. Добре. И останете малко. Да, окей. Трябва да
добре, сега ще го правим. Не попробваме така. Той има и гълно в камерата. Нека видим. И това, което колегата предлага, свърши работа. Много умен начин ни предложи идеята. Колегата, разбрахте ли как работи? Какво правите? Значи филтрираме си... Всъщност, идеята е, че ако е правен елемент, то ще върне false. Във всички други случаи ще върне true. И фактически филтрира по... По true. По true. Ако е true, може да напишем true също, така? Да. Ага. Ами ще би трябва. Това е много сложно да разбера с това. Това ще е добре. Ами не, не може да напишем. Не, трябва да напишем. Другия вариант, ако искате още един да разпишем, може тук вътре в флота да се напишем на функция function, която да ни взема, хващаваме си някакси елементите, примерно double от words, и да ни върне, в кадра вискоми трябва да ни върне, ако да ни върне този елемент, ако не е празен стринг. Трябва да е return обаче. Return, това е малко по-интуитивно за разбиране. Еми, защото си го изписваш, нямаш да мислиш какво е болият, нали? Добре, случай, тази функция ще вземе всеки един елемент, да първо и нали работиш. Дали оцелихме синтаксиса? Оцелихме сме. Също да, какво казваме? Върни ми всеки елемент от този array, ако е различен от празен стринг. Филтрираме си го по това условие. Но разбира се, с кода на колегата е по-бързо. Пишем по-малко, пишем само една точка. Така. Добре, филтрирахме го. Сега би трябвало този тест да върне правилен отговор. Трябва да нямаме. Да. И всъщност, спомняте ли си кой ни беше другия пропуск в чача? Не бяхме изкарали ново. Ако няма, това е. Как ще го направим? Ако output е нула, дължината на output е нула. Да, ако нямаме нищо в output, ако е празен. Output от нула равно нула. Да. Не. Най-трудно часа за вашето да се изпиша така да ти ти на ово. Нещо, точка, да, но... А може и да се стели. Стах. Сам чел се трябва да направя. Е, сега беше момент да ти покажеш с ЕО. Няма да го върне да го върне. Няма ли да го върне? Събирай ги, обаче не ги връща. Ясно, добре. В този случай трябва да принтим това, нали така? Да. Искава да го? Да, пробваме отново да се разберем с чача. Внимаваме да не си копираме реда, в който си викаме функцията, последния сол. И се надяваме да прогрес в този кем. И се моля. Чудесно. Браво, колеги! Въпрос, имате ли по решението на задачата? Стана ли ви ясно какво се случва, какъв е алгоритъма, синтаксиса? Да? Да може да си го дръпнем решението. Решението ще си го дръпнете, като влезете във форма след един час след края на лекцията. Ще качим в един гид всичките решения. Ще пуснем една тема във форма. Цъквате, даунлоудвате, гледате. Отидете на изпит, имате максимален брой точки. Ходите, пиете бира. За разредител обаче. Да, за разредител, добре. Добре. Така, други въпроси, освен къде да намерите код след това, да? Значи още в началото, като викаме смисъл words. Да. Words е равно на текст. Не, а текст е равно на input 0, така викаме целият input, така ли? Не само първото част. Викаме всъщност нулевия елемент, понеже джъджа пъха винаги в масив и винаги е масив. В случая нас ни е един ред и имаме само един елемент. Ако имаме няколко реда, това ще са няколко елемента. Примерно на следващия задача ще видим, имаме на първия ред N, ще викаме нулевия елемент, след това ще въртим цикъл до N, то ще има още толкова елемента. Тоест, джъджа сега какво ти подава? Един стринг, до
но той ти го подава като просто като стринг, а го подава като масив с един елемент, който е стринг. И ние с това трябва да кажем. Най-ниво, това е масив, първият елемент. Тук може да се види нагледно като цяло. Ето, това е масив, вътре имаш един стринг като елемент. Ако имаме повече редове, тук ще имаме някакъв друг стринг, примерно. И ние свикаме нулеви елемент с масив. Ако имаме масив, подарен? Ами имаме масив. От масив. От масив. Да. В случая, примерно, да. Тук имаме някакъв масив. Защото в домашното бяха малко объркани хора или са това. Да, те последствие бяха оправени, но след като са си изтеглили условията, така че извинете за причинените надобство. Действително имаше пропуск. Така. Добре, други въпроси имате ли към тази задача? Не. Да продължим със следващата. Правим си нов файл. Гледаме как се казва задачата. Така, тази задача вероятно също ми е позната на някои поне. Да, имат от навеки мания. Добре, трябва да намерим най-дългата поредица от четни и нечетни числа. Дадени са ни N на брой числа в формата, виждате какъв е, скобички, числото, скобички, числото, скобички, числото. Трябва да намерим програма, която да намери най-дългата... Не знам къде да намерим. Трябва да напишем програмата. Която да намерим най-дългата последователност от четни и нечетни числа вътре в импута. Такава последователност трябва да започне с нечетно и да продължи с четен номер, след това отново нечетен. Другото също е вярно. Тоест може да започне нечетно, четно, нечетно, четно, нечетно, четно или обратно. Четно, нечетно, четно, нечетно, четно, четно. Значи няма значение, и две три върши трябва да. Така, специалният номер 0 е и четен, и нечетен. Т.е. може да има и изненадки, може да има и нули в последователността. Когато имаме нула, тя може да се счита като жокера в картите. Какво ни трябва? Четен или нечетен? Да, но не имаме достатъчно. Обаче ни след нула, нулата трябва да се приемат за четно, когато е след печетно. И обратно, защото... Добре, колегите, един през друг обяснят я пак. Един по един, да? Примерно, ако използваш нулата за четно число, не трябва да следи на четно. Добре. Не може да е, нали, тема на универсална точка, не може да залепи всичко. Не може да е обрадо две. Едно, нула, две не е поредица. Защото единицата е нечетна, нулата е четна. Е, да, то няма как. Смисъл, трябва да ти има две нечетни. На изпита, аз поне се обърка, защото решаваш, че приема всичко и следващо всичко след нея върви, защото е нула. Добре, това ще бъде в кода как точно да го имплементираме конкретно в кода. Да? Аз имам идея. Добре, искаш ли да сдържиш и толкова само да дочетем условието и ще я споделиш, за да стане ясно за всички идеята. Добре, кажи, айде. Виждам, че си супер ентусиазъм. Давай. Просто проверяваме предходното число и си поредим за нулата. Добре, ето колегата предлага да се реши проблема с нулата, проверяваме предното число и казваме, че тя е обратно. А не, ако предното число... Ама ако има две нули? Ако предното число... Една след друга, нула... И това ще бъде обратно, освен ако... Няма проблем, зависи какво е число след всичките нули, да ги върши. Защото нулата ни е казано, че може да е такова и такова. Добре, дайте да започне да решим. Добре, нека да, може би да свършим с, свършим с условието. Така, ето дадат ни един пример. Имаме 3, 22, минус 17, 55, 44, 3, 21 и ни е казано, че в този пример виждаме, че последователността е тази. Имаме... Може тя каже четно. Как ти сказвам това? Така, как ни е даден импута на един ред е последователността от номерата. Може да видим в примера долу. Имаме ли някакви ограничения? Аутпута трябва да ни е само бройката, колко такива, каква е дължината на тази ръца, която ни върши работа. Импута виждаме, че са номера, положителни, отрицателни, минус плюс 100.
бройката на номерата от 1 до 1000 и имаме time limit, memory limit, които в случая са различни в чата в момента. В смисъл това е за Java. C-Sharp. Добре, вече сега му трябва да кажа къде. Ами добре, вие сте, ние сме. Кажете, какво правим? Четем входа. Четем входа. Това е пред, значи също четем входа. Правилно, точно така сме. Ако не си четем входа, се не знам. Няма стане. Така е. Четене сме входа е важно. Ами, дай ти гръбби тази задача да решаваме. Кофти. Което е гърмява, се е от входа. Как някакъв входа, кофти нещо. Не искаш да часа задача. Най-много писали на това. Да. Добре, как се четем входа? Сега трябва да звучи малко само, ако обичаш. Кажете вие сега как четем входа. Казахме, че се подава... Не, трябва да го помислите, нали? Казахме, че ни се подава масив с елементи. Ние колко елемента ще ни бъде подадат в случая? Първият е сигурен, а после. Имаме input, казано ние, че на един ред ще ни бъдат подадени всички числа с скобички и интервалчета. И също ни е казано, че може да имаме интервали и на всякъде ни също към тази задача. Да, може да имаме повече. Може да имаме повече от един интервал, да. Може да имаме и между скобките, числото, интервали и така нататък. Добре, казано ние, че всичко ни е дадено на един ред. Как чете? Масив. Обаче, колко елемента ще има този масив? Да, един елемент, значи трябва пак пред задача да прочетем първия елемент на масива. Нали така? Няма да искате ли да го сплитне на един ред или попиша на два? Да, бе. Добре. Как на два да го сплитне? Трябва да махнем интервали и скоби. Ще дойде да макова по двете скоби. Добре, колегата предлага да ползваме регулярен израз и да сложим вътре двете скоби и интервал. Добре. И плюс, че да. Да. Така? Да проверим ли какво се получава така. Отново си проверяваме сплитването, че това е крещно. Да. Директно да си махнем дупчета. Да. Ако ние. Вече знаем как. Да, стартираме предната задача. Кой да кликаме функция от себе? Някакви. Да, добра идея. За да излезе нещо на конзолата, все пак трябва да извикаме тази функция с някакъв инпут. Така? Добре. Пак опитваме да стартираме и виждаме отново какво се получава. Отново имаме тези празни елементи. Вече знаем как да ги махнем, кой начин искаме да използваме. Предна задача ги обсъдихме. Добре, с Boolean, добре. Как беше сега? Numbers, равно Numbers, Filter и в скобки Boolean. И пак поздравяваме колегата за доброто предложение, Меси. Проверяваме отново, вече няма дупчета, което е чудесно. Така бе. Моляш? Зависи от това. Нулите ли? Ами, може да проверим. Сега ще видим дали маха нулите. Не пречи да проверим, да. Не искам да проверим. Не, не ги маха. Не ги маха в случай. Ние просто проверяваме дали е изпълнен. Нали маха празните стрингове, нулата пълни стринга. Защото тъй като Boolean е нещо ново за всички, ние освен за колегата, не пречи да проверим. Може би го гледахме като число, ще да ги махне. Да. Ами добре, чудесно. Имаме си вход. Имаме масив от числа, с които да работим. Какво предлагате да направим от тук на данъс? Форцик. Не, няма нужда. Няма нужда. Тук, да. Колегата ти предлага да пасваме, обаче сме в JavaScript. Ама как ще те смърчим? Те са поред. Добре, какво трябва да направим? Ние също трябва да проверим първото число, което имаме, ако е четно, второто, дали е нечетно, нали така? Да. Значи, какво предлагате? Първото е четно или не? Казва ми е в условието, че само си казва ми е в условието, че може да започнем и четно и нечетно. Двете неща ни вършат работа. И колегата подсказва, че направим.
си направи една функция, която да ни казва, че е четно. Да си направи функция или една променлива направо, която да ни каже четно или не четно число. Или... Да, ама първо трябва да ги обърнем в числа, защото сега се стримва. Правя вече тази партия. Добре. Решавах една задача и с това ще бях пак само да даваш 50 точки. Добре. Добре. Да, нека го щупим, тъпно да се види, че се чупи. И ще го правим. Да има интригата. Първият елемент. Как проверяваме дали е четно? Тоест, дали е нечетно случай? Какво трябва да направим? Модул 2. Процент 2. Различно. Процент 2? Различно от 0. Тоест, като делим на 2, да има остатък. Добре. Чудесно. Сега сме проверили... Може да видим, какво ще ни върне първия път. Да. Хубаво е да си правим... Вие знаете вече толкова изпити сте минали. Хубаво е да си правим на проверчици по време на кода, за да не се налага после да бъдваме 200 реда и да търсим изпусната точка и запетая. Добре? Ами, да видим какво е първото число. Първото число е 102, което е четно. Щом ни върна фолс, значи е... Не е нечетно, значи е четно. Чудесно. Значи работи това ред. Хубаво. Добре. Какво следва? Проверихме първото число. Сега какво трябва да направим? Да? Ами, трябва ли да е едно равно? Преди 0. Извинявайте, те разбрах. На последния ред преди 0-та. Да? Да, нали, целта е да не е остатък от делението да не е равен на 0. Трябва да е едно равно. Ами в случая казваме удивителното нали значи не е равно на 0. Значи то още е. Това ни сравнява не. Той има предвид. Защо не е така? А защо не е едно равно? Защото случай ги сравнява и по тип, и по... Така е по-хубаво да се ползва. Ако сравняваш да равенство 3 равната, ако сравняваш да различие... Фраза. Ага. Поговори да не е гоши. Елемент сравняваш. Гоши става ли обаче с това да различие? Да. Ако може. Моля? Ама ще не е че за момента ще го оставим така и като изгърми, ще го оправим. Ами ето проверяваме за момента, обаче да разпознаем, че е. В момента нали сравнява дали са и еднаква стойност и един същи случай е numbers от 0% от 2 ще върне number, а пък string, а пък numbers от 0 е string. Numbers от 0, като му говориш процентно деление, то ще го направи на... Ще го направи на в момента, в който го делиш, го прави. Пробвайте го зачетно, ако работите, двете начи работят. Да. Съм колегата се притеснява, че в момента работим с стрингове, но в момента, в който го разделих, става. Да, пробвайте с другото, ако работи, значи окей. Или така. Тъй като може да ни даде фолс и ако не ни разпознава, че са числа, проверяваме като е четно, т.е. като е нечетно, дали ще върне тру. Връща тру, значи да работи. Направяме се тук в кода, защото след малко може да се чуем, защото не дава решен отговор. Така, чудесно. За момента сме проверили първото число, какво е четно или нечетно. Какво предстои тук нататък? Трябва да търсим поредица, четно, нечетно, четно, нечетно, четно, нечетно. Само второто ще проверяваме. Или вече всичките ще проверим. Тоест трябва да свъртим патерници. Дали са различни по четвърти? Да, дали са различни по четвърти? Това ще са много яко слишани. Моето беше по-добре. Как всъщност са? Ще ги въртим до numbers length минус 1. Така беше. Да. Не минус 1. Минус 1, защото те ли кожна... Да. Ами не е. Ама не е по-малко. Ако е равно до минус 1. Ако е равно до минус 1. Сега по-малко. Ами не, защото ние вече сме проверили първо. Да, беше. Така да го провериш по следва. Трябва да имаме две променливи, тук да ни държат. Сега ще имаме... Да, сега ще имаме една втора променлива, която ни проверява за текущото число. Нали така? Имаме една, която проверява за първото, за да може от някъде да тръгнем, от някъде да стъпим. Как толкова си правим един цикъл и да събираме числата в някакъв масив. Първо си задаваме сумата отвънка някакво лево и после добавяме към нея, нали така? Нещо
Можеш до старто. Със същата анализа може да се провери следващото. Дали че? Ами ти ще трябва да проверяваш две неща. Те правят две промени. Защото как ще ги сравниш? Ти като ти я презаписал. Като презапишеш, нямаш какво сравниш. Да, ще трябва. Но всяка итерация може да се смени. Да, да. От ISO да е равно на новата ISO. Защото те не ще се сравниш. Точно. Супер. Значи правим една вътрешна променлива, как ще казваш? И са от кърън. Кърън са са. Или са кратен от кур и са. Кур, да, да, да. Вера ти. Аз така си ги съкръщавам. Кърън го съкръщавам. А, това е така. Ти помри. Само, че и в случая трябва да е ровно едно. Се забави, защото сега се взема нулевия. Тоест, предлагаш да вземем направо вече... Следващия ли сме? Не, нулевия, следващия. Ами добре, тогава се въртим цикъл от едно вместо от нула. Да, защото сме вземем пък нулевия. Добре. То имаше два варианта. Или да почнем пак с същото число и просто... Съвисно с новите, как ще напишем. Добре, това да е в цикъла и примерно... Другото да е и, а другото да е и плюс едно. Това ще се сравнява винаги две сетни числа на 5 за. И сега може да и може и така, може и така. Сега ще се смирам. Може да изпада, няма значение. Да, дай да продължим малко по този начин. Ако искаш после, може да изпишем другото. Да, добре. Добре. В случай сме направили за следващото число. Сега трябва да... Ами ако първото число ни е 0? Ами, кофти? Добре, ами трябва да видим тогава... Ако първото е 0, следващото няма значение какво ще е, ако първото е 0. Каквото и да е следващото, не е вярно. Да, т.е. ние можем да... Няма значение. Дай да го обмислим това. Да, не, ще трябва да го точно. Да, трябва да има проверка за if и zero. Добре, ако напишем, ако в момента са различни, или е 0. Ама трябва да отгоре, защото ако първото е 0, ще даде, че е 4. Не също първото, ако е 0. Ще върнете. 0 да разделим на 2, не е разделим. 1 ще даде 3. Да, може. Трябва да имаме една промена, която да ни държи, че достана 0, така го кажа. Да, може ли така? И смисъл да е 2, когато е 4, да е фолс, когато е 4, не съм с някакъв тези. Това, че когато използваме 0, не трябва да изменим, че е 0. Дали, когато е 0, изот е равно на not изот. Искам ли да обясним в момента два варианта? Всъщност, да речем, че имаме 0 и първото число е 4. Да речем, че разглеждам този вариант. Имаме 0 и първото число е 4. Значи 0-та на isOt какво ще ни върне? 4. Ще ни върне false. True. Що? Защото 0% е 0, няма остатък. Да, е 0, значи е... Значи ще върне true, значи в случая ще върне 8. Да, ще върне не 4. Да. И ако следващото е не 4, ще върне. Трябва да вече и за 0. Тя ще ни върне, когато делим на 2, ще ни върне 0, нали така? Което е различно. Което е различно от това, което е фолс на ISO. Окей, следващо да че... Да, сега изследваме, изследваме. А, така. И след това вътре, ако следващото число ни е четно, ще кажа, че так ще, ще имаме true и true. Тоест ние може да кажем... В смисъл идеята е дали има как да избегнем някакво допълнително навеждане на променливи. Ако двете са различни, двете условия са различни или... Или едно от двете равно. Или едно от двете е нула. Не, може да твари сот да се прихване, ако е нула. Ако е нула, просто да не се декларира и сот. За момента да се декларира в сот. Като 4 или на 4. Добре. Ако е 0, първата няма значение каква е. По-нататък е, защото след нея може да има сигнал. Ако е първа. Колегата са тяга ли предлага нещо? Не. Супер, защо си я радиш? Да, ако е първа, имам цикъл. Добре, ако е първа, не може да вземеш и като 4 или на 4, защото също може 4 или на 4. Затова не вземаш като нищо и декларираш чаква форм цикъла. Одък ли? Какво е следващо? Тя е 4 или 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 4 или
да направим променлива, която ще проверява вместо 3 в още 4 и 4 да има 3 в тонче да връща. Минус 1, 0 и 1. И по този начин винаги знаем нашето число, кое е от 3-те и да пишем условия. Да, винаги имаме, ако е нечетно, променливата е... А ние всъщност, вижте, да, по принцип нечетните и четните числа са много. За тях трябва да проверим дали са нечетни или четни. Обаче нулата винаги си е нула, т.е. за нея дали ще сложим променлива и просто ще проверим дали числото е нула. Едно и също, нали? Ако проверим за нулевия елемент, дали е нула, просто не трябва да декларираме изо. Вземете си номерчета един пъли. Ако проверим за изот нулевия елемент, дали е нула, няма да декларираме изот пред този цикъл, а ще го декларираме вътре. Защото след нулата като първи елемент може да има и четно, и нечетно. Тоест това изот няма да се декларира, той ще е в else. If and... Добре, ти искаш да вкараме тая... Да проверяваме първото число в самия цикъл и да сложим преди, ако проверяваме също преди проверката на всеки елемент, ние да проверяваме дали е нула. За първи елемент е частен случай, защото ако е първи елемент, няма значение какво ще е следващото число. А иначе нулата се определя от предходното, когато е втори и нататък. Това върна може да бъде в цикъла, тя трябва да е в цикъла. Добре, добре, да обобщим. Как предлагаш да процедираме? Какво искате да опитаме? Ами, вътре в цикъла не става проверките. Отвънка нямаме... Тоест да няма проверки за цикъла, ако проверяваме вътре в цикъла. Първо, защото е нула, няма да не работи. Добре, чудесно. И нека. Казахме сега, че тъй като ако имаме нула първо число, проверката извън цикъл ще ни дава... ще ни подвежда, затова вкарваме проверката вътре в цикъла. Добре. Тогава трябва да кръстим и караме, вкараме плюс едно. Аз цикъл да започне от 0, ако си. Да, благодаря. Правим цикъл да почне от 0 вече, да не пропуснем първия елемент. Така. И второто е плюс едно. Само, че може това да кръстиш. Current and next. Current and next. Ето. Да. Така. Така, до тук проверките. И сега какво трябва да кажем? Да проверим за нула. Трябва да е минус едно, понеже проверяваме следващо. Да, ако да се стартираме от нулата, да се направим задачата. И после наистина за частни случаи. Добре, и това е... Ето колегата предлага сега да направим основната логика, ако приемем, че нямаме нули, и най-накрая да изчистим този частен случай, който също е добър подход. Да, добре. Добре, и все пак може да си оправим тук до минус едно. Лето минус едно, за да не излезем извън масива. Благодарим за това. Нали така? За момента. И за момента приемаме, че нямаме нули. И работи. Какво трябва да направим? Знаем вече първото число, какво е второто, какво трябва да проверим? Абсурд. Да. Трябва да проверим дали първото е фолс или обратно. Тоест, ако трябва да се различи. Да. Да, трябва да. За да изпълнява своята задача, трябва проверката за четности на едно, на първото и второто да даде различен резултат. Така едното ще е четно, другото ще е на четно. Нали така? Значи мога да правим с ексо. Или така. Или просто, че са различни. Трябва нещо да ни помни началото и края на проверката. Точно така. Колегата подсказва, че по някакъв начин трябва да знаем кога за... А всъщност, защо ни е да знаем кога е началото и края на поредицата? А не, ние трябва само бройката. На нас да, в изхода ни трябва само бройката, да, дължината на поредицата. Да. Само ще да разкажа за тези, които не чуха. И все пак да си има предвид, че би ни трябвало да знаем първия елемент от поредицата, ако накрая трябва освен дължината и да изкараме самите елементи, да знаем откъде да започнем да принтим. Но в случая ми трябва само бройката на елементите, затова и няма може да помним индекса на първия елемент. Тоест на нас ни трябва какво? Един брояч, който ако се изпълнява условието да се увеличава, ако не, да се нулира. Но може би е добре да се започне от единица, все пак, защото когато открием, вече имаме два елемента. Нали така? В смисъл, при първо удовлетворяване на условието, значи ние проверяваме първи и втори елемент. Те ако са еднакви, вече имаме две числа, не едно. Да. Нали? Първо, второ число, четно, не четно, вече са две. За това приятел, че ако почне от нула и му добавим едно, ще стане едно, което ще е едно по-малко. Това стана ли ясно? Да. Добре. Тоест,
Извинете, и на един час брояча, да. Ма предпитал, искате ли да довършим с нашата епизода на времето? Добре. Така, представям енкаунтъра, ако се различи. Тоест, в случая, ако имаме съвпадение, т.е. се различи почетност, слагаме плюс едно на каунтъра. Така. Какво друго трябва да направим? Сложим елс секция, която брояча да модираме. Така. Елс каунтъра на едно. Или на едно, да, на другото. Не, едно, да, казваме, че стартовата позиция е едно. И още нещо, ако сме открили, ако вече трябва да положим, провели сме първо и второ число, трябва да проверяваме вече трето. Може би трябва да, да присвоим стойностите, т.е. is odd card трябва да е равна is odd next, нали така? Т.е. ние сме работили, да речем, че второ... Моля? Без каунтър. Не разбрах. Най-добрата позиция, макс каунтър, без каунтър или нещо от особено. Да не, каунтърът да е... А, искаш да кажеш, че трябва да си имаме точно така. Правилно. Колегата правилно предлага, че ние по този начин ще борим колко ни е на настоящата поредица дължината, обаче никъде няма да я запазим, ако спрем да акумулираме брояча и си губим дължината на настоящата променливост. Това трябва да имаме една променлива, но максимален каунтър, т.е. максимална поредица. В момента, в който всяка поредица свършва, трябва да проверяваме дали нейната настояща дължина е по-голяма от максималната, което така презаписваме. Ако не, ни върши работа. И тази време на стойност не я запазваме. Нали така? Ако макс каунтър е по-малко, става с каунтър. И това, което говорихме преди колегата да подскаже за макс каунтъра, сега трябва да присвоим четността на това число, което е било второ за нас next. През следващата итерация на цикла ще ни е настоящото число, нали така? Тоест четността на next ще стане на настоящото. Това ти го написа вече. Да. Така. Само там при проверката дали е по-голям, не е добре да запазим и индекса, за да може да се ориентираме. А каква работа? Колегата предлага да запазим индекса на кое? Дали на последното, на което има промяна, за да може, като имаме дължината, имаме и индекса, да може след това да ги изведем. Идеята ти е чудесна да пазим индекса на числото и за да може накрая да изведем всичките числа, обаче за наша радост не искат по-малко. На нас не искат само бройката, дължината. Тоест, отървали сме се, няма нужда да пазим индекси и да принтим масиви, само не искат бройката, тоест само брояча ни е достатъчен за тази задача. Но е чудесно, че знаеш как става, когато трябва да си принтиш всичките. Да, може да направим едно тесче без нула, защото в момента не сме я хванали. Колегата е много груб и стринувате. Дайте време без нулата. Защото да не се чули какъв толкова. Аз ще работя, защото нулата е между две на четвърте. Да. Да. Ще ми. Дължината на дай. Опитваме се да пейснем. Това е другия пример. Добре, някой. Една скопчка. Добре, я да видим. Да, в принцип ще стане без гол. Принцип. Няма да стане без да принцип. Може би трябва да кажем все пак на компютъра, какво да ни върне. Защото той си знае и си трае. Чака да го питаме. Той е много неща знае, но трябва да се пита. Има диалог. Така. Втори опит. Четири. Я да видим това ли няма да говори. Добре. Айде сега да видим как гърми с нула. То не е тия тестове. Да, няма тестове там. Не, този също е интересен на глава към. Това е държичка, което е на мен, точно на глава. Точно по горен камък. Да, защото са ми го... Ами тогава... Това е интересен интерес. Това защото е чето и дава вярно. Конкатанираме се на единица от трети света. Добре, дайте да видим. Искате ли да бъднем да видим какво се случва? Най-добре.
Нула. Нямаме нула, да не си мога. Те нула да отива. Нещо да ви първо. Добре, дебъгваме. Айде, прави проверка, ваше макс каунта след цикъла и... Може. Никъде не влиза в... Нека да видим. Отначало да проверим първо правилно си имаме елементите, сигурно. Но тук добре, право сме си да е пишла. След това макс каунтър 0, каунтър 1. Първото и второто число, да е може да стоят да се връща. Първото връща true, false. Цикъл в проверя на сам макс каунтър, никъде не ми добавим само в него. Извинявай, Фили, казва още веднъж. В макс каунтър в този момент никъде не добавяме стойно, защото въобще не влизаме в този елс. Да, т.е. ние при положение, че редицата ни максимално дългата редица ни свърши с последния елемент, ние никъде не казваме тогава да се запази макс каунтър. Т.е. ние запазваме макс каунтър при първи следващия елемент, който не ни върши работа. Не да го вкараме фифа тогава. Да. Разбрахте ли какъв проблем в момента? Да. Да речем, че имаме числата от 1 до 5 и след това имаме 0. Не, след това имаме 7. Имаме числата от 1 до 5, те изпълняват условието. Седмицата обаче вече не изпълнява условието, ние в този момент при следващия елемент записваме макс каунтър. А когато, ако имаме само от 1 до 5, то ни върши работа, обаче ние не записваме макс каунтър, защото не сме стигнали до елемент, който не върши работа. Разбирате ли? Това дали беше или не? Да. Да, добре. Да, нали знаете в България, да. И така като е без думи, не мога да разбера това какво е. Добре. Не, в случая сега трябва да го поправим. И мисля, че свърши работа, понеже долу гледно в елса, няма да трябва да променя каунтъра и няма да променя съответно макс каунтъра. Може да го питам. Може да опитва да сложим за да. 10. Добре, да видим, че пък ми няма може да го да. И равно да лекисти. Пак става, може да опитаме и това. Това не се чува как да работа. Накрая да им сложим, да видим, ком да се върже максимум. Ами добре, това съм правил с чърч тогава. Да, да ми се щупи там. Смело и безразсъдно отиваме към чърча и чакаме да щупа злата заради нулите. Сега ще ви в колко примера има 0 между... 40? В 6 примера има 3 между 4 числа, които ние не сме хванали. Ами добре, дойде време, да? Я мисля, че аз не е нещо хванаше, ако ви навали ли най-нулевия тест първият. Добре. Тот? Имаш пред Джоджа? Тебе ти върши 3. Добре, дай да го видим. Преди малко върташ 4 сега ли да върши мене? Ами ще върне 3, защото... Да, върща 4. Я може да пробвам. Добре, от колегата се сверява кода. Какво предлагате да направим за нулата? Стигнахме до този момент. Давай, колега, кажи. Ще направим една проверка. Ако number i е равно на 0, да. То тогава същия number i е равно на предишния плюс 1. Добре, това е много хитро. Нека само да го разкажа за другата част на залата. Ти предлагаш, проверяваме дали настоящия ни номер е 0. И ако е 0, го правим да е предния номер плюс 1. По този начин винаги предния, ако е 4, той ще е 4, ако е 4, 4. Много хитро. Още по-лесно. Добре, още един вариант. Ако е 0, увеличаваме каунтера и isOt го правим на not isOt. Тоест сменяме от 4 на 4. Тоест, това, което колегата предлага е, проверяваме настоящото число, ако е 0, директно увеличаваме каунтъра, защото знаем, че 0-та ни върши винаги работа и просто променяме изот на настоящия елемент, го променяме на обратно. Да. Добре, има след един вариант. Може ли просто да си пренаредим масива, където имаме 0, да направим спрямо предходното? Добре, има и друго предложение, да си отначало да си обходим масива и където имаме 0, да заменим с какво? С предходно. Тоест е с изходно предложението ти на това, което колегата предлага, предходното през единица. Обаче пък тогава, ако отварям някой край с началото. Ако думате е след число, тогава... Добре, вариант. Всичките ви трябва да тръгнат. Кой искате да направим? Може би... Може би той е... Кой? Кажете? За светло-синята тениска, колегата ли тъмно-синята тениска?
иска. Ако няма софтуер, не се. Да, второ сега иска да видим как ще гърми, като почне с нула. Добре. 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 Когато правим варианта на колегата с тъм, сега не иска, защото ще гърми при някакъв случай, сега ще видим. Тоест ние казахме, проверяваме ако е. Да, то ще гърми, защото е първия елемент. Казахме, че проверяваме настоящото число, дали е 0. И ако е 0, тук чакай, работиш с стринг, ако е равно, равно, равно. Да, благодаря. Само едно равно стринг. Трябва да е равно, равно. Или на стринг. Добре, да. Плюс, плюс. Така, обръчаме тази предирекция. Исот е равно на нот исот. Исот е равно на обратно. Да. Вече няма да ги сопри помагаме. Ние имаме настояща и следваща четност. По-скоро следваща четност да е равна на... Трябва да има кънчина в всякакъв момент. Ама така ще се промени и пак ще се доедността на този изот кара, защото нали като мине и тази проверка въщитва, а той отдолу пак... Ама не, на ние изот next имаме някаква стойност, дали true или false. Въпросът е изот кара да се обърне и тогава да се присвои на изот next. Тоест ние по-скоро на изот next трябва да присвояваме. Да, тоест изот кара да е равно на обратното от себе си. Добре, изот кара да е равно на изот кара. Тогава ще го нямаме това изот кара. Не се знае, не се знае, може да си вече влязал в цикъл и да го има. Може да, виж, че ние по-надолу зададем. Това е трябва надолу. А той е инициализиран след това? По-надолу, да. Ами извадете го. Извадете ги. Добре. Да, добре. Добре, тогава първо проверяваме четност на първите две числа. Тогава проверяваме дали първото е 0. Така ли? Добре. Да продължим ли да проверяваме? Значи това го изкарваме извън цикъла. Не, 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 просто той е вземе пуска. Така, сега казваме, първото число ни е 0, увеличаваме директно брояча, ако това наистина ако ни е първото число, то ще увеличим. Ние по-скоро за второто число трябва да проверяме. Ами добре, ако е второто. Тогава трябва да се съобразим за второто. Защо? Защо ние след това ще проверяваме втори? Да, няма значение. Да, нулата е първо, второ. Кажи. Да, ти се само добавяш. Ако е с пет нули поредицата, ми още по-кофти. Добре, ми дайте да го помислим. И в чамбър с и плюс едно. Добре, кажи. Един лав, различно от нула. Ти предлагаш да сложим този основен код, който написахме с един лав, който е различно от нула. Ако той е нула, какво прави? Каунтъра, ако е 0, само обичам каунтъра и нищо друго не правя. За мен не ме интересува какво става. Напротив, ако имаш 1-0, 2 ще гръмне. 1-0, 2 не е 1. Добре да има точно, ама то ще гръмне кога. 1-0, 2. А то ще гръмне чак на двойката. 1-0, дори твоя своя. Гърмиш на двойката. Окей, ама... Но трябва да обичаш толкова. Ама ако не го провериш, 1-0, 2 ще е вярно. Ако не провериш нулата дали е честна или не. Ще излезе, че е вярно. Което не е вярно. Добре. Добре, може да направим това, което каза колегата със светло-синята тениска, обаче само ще трябва да има една допълнителна проверка. Ако сме първи елемент. Защото ако сме първи, нямаме предишен. Само да имаме брача. Като те да той първи елемент, но няма значение. Какъв излезеш? Тоест ние трябва да проверим, когато сме от първи елемент нататък, ако елемента е 0, да е предния плюс едно. И да пробваме. Не, не, дам бързо тия равно 0 и примерно е по-голямо от 0. Моля? В този, в който сме написали, в number от тия равно 0 и end и е по-голямо от 0. Отгоре или отдолу трябва да споря? Ами няма изот и изот next и изот current се декларира по-късно. Ама ние няма да правим... Ама това е изот и трябва с тебе, че са декларирани.
Ако е нула в момента, ако е пропадна... Дали правим вече на колегата идеята? Тоест, аз не трябва да бъде клинично деклариран от Current и от NEX, защото работим с стойност на числото единство и добавяме такова. Тоест, това е втора ли трябва да махнем. И трябва да напишем тук, че... Само ще това дам си плюс едно. Ако имаме втори елемент, втори елемент проверяваш? Да. И ако и е по-голямо това, да, този си елемент. И казваме, че той трябва да е равен на предния плюс едно. Number C да е равен на number C и минус едно, плюс едно. И минус едно. Предния елемент плюс един. Предния елемент плюс един. Значи, какво казваме, че правим за момента? Първият елемент го пропускаме. Добре, искате да пробваме така какво става? Гърми ли и къде и как? Така ще се континира с 3. С това плюс едно отзад. Сигурно? Да. Добре. Дай да видим. Началото е map number, точка map от number, много як межът. Точка map, скоби number с главна група. И всичко, което е в масив, прави за number. От 3. Много готов е. А, на това много интересно реши. Да. Добре, бяхме 300 на 5, а ни трябва 4. Дайте да бъдем колеги да видим какво се чуби с нашия вариант. Ето имаме 0 и ни дава неверен резултат. Имаме много по средата някакъв. Така, пресияваме на основни. И още не сме сега. Сега сме на хвърля. И какво направих, може да се дължи? Ето това, което беше предложението. А плюс едно. Ако стигнем до 0, увеличаваме вариант, защото 0 може да е изкопен на кола. Дай в случая, увеличихме вариант, че нямаме 4. После надолу го вкарваме в признавате логики, вече нямаме 0 и толкова обясняват пак. Това се случва. Трябва да даде една континиум, да не ли продължава втори кола. Да, трябва да го точно така. Континуи ли да го? Така мисля, че ще трябва. Правилно. Бори го два пъти. Да, бори го два пъти. Така не го бори. Да, така не го бори въобще. Защо? Става ли просто да проверим дали е едното и на другото е нула? Ако е нула, казва плюс, което е. Проверяваме дали и едното. Дали едното и другото е нула. Добре. Ако едното е, нали, което беше да е дали друго, ще влезем вътре в това случало. Камата е плюс плюс и направо към число е. Трябва да прави това. Не знам. Тоест, имаш предвид. Добре, скажи. Да сравниме и числата, нали, нулата и. И да сравниме и минус едно и плюс едно да ги сравним с равно. Да. Добре. Нова идея, ако стигнем до 0, проверяваме предното и следващото число, дали има равна четност. Да. И ако имаме 0... Е 0, че е различно от 2. И така мисля, че става. Защото 2-те са... Тоест, ако имаме 2 нови поредности. 2 нови, да, да. И чакай, аз трябва да преминем вече на... А ти? Какво бъдам? Да, мисля, защото просто не има. Добре. Защото въпросът е да речиваме 1, 0, 0. Ние сме на 0, проверяваме дали 1, 0, 0 са равна четност. Да, слушам. Аз кажа, къде е грешката си? Ами, търсим я. Връща грешка много. За едно по-малко грешка. В момента, ами, айде да. Дайте да дебъгнем. В
в момента, преди да сложи continue, броеше два пъти число. Обърнете ли числата в числа? Конкатенирате плюс едно, което става конкатенация на стринка, не се добавя едно към... Не, да ви кажа още какво правя. Ние принтим Макс Калта, като той никакъв става, никакъв променя, не се като continue до ден. Аха, то ние и там трябва да увеличим също. Да. Колегата откри... Не съм сигурен. Ние би трябвало, да. Значи ние нали променихме логиката и в момента, в който... Трябва да дадеш това и с интернет. Тъй като променихме логиката в момента, в който увеличаваме каунтера, по присвояване на макс каунтера. Няма значение дали е свършила проекцията или не. А пък в случая увеличаваме каунтера, обаче не правим тази проверка за макс каунтера. Така губим в този случай. Разбрахте ли какво беше това? И взе четвъртия бе на резултат даже. Тя ще трябва да работи. Сега ще ви видя, че като има повече нули, какво ще се случи. 50! Добре, 10 отгоре! Добре, хванали сме още един случай, сега не стават още много. Ай, ще отгоре, да ви как не са? Моля? От нули ли ти минава? Да, върви един грешен. Един нули в кърми. Може би трябва да почваме Макс Каунтър от едно. Да. Да, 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 ето, когато имаме само еднакви елементи, когато поредицата ни е дълга единица, ние връщаме нула, т.е. ние присвояваме. Да, едно поне трябва. Така малко. Добре, да. Ама най-късата поредица, така ли че едно? Тя не може да е. Дали? Ами едно число. Ако няма числа. Ако няма числа, хода е валиден. Каза, че хода е валиден, т.е. че ще има ход. Бре, минахме нулевия тест, но пак ще си. Ако не си обрехва нулевия тест. Те само нули да имаме. Те по-мени тести с повече от нулевия. Да. Ето, в момента няма да бъде програма с програма с повече от нулевия, защото те словете да върли с програма ще си с нулевия в началото. Сега ще видим. Да. Т.е. сега трябва да върне... 3, 5. Може да върнем да видим кое, къде точно се чупи. И да се вдигна, да ходим на две части. Много добре и много. Моли, сега само скромно шлафам много. Да? Имам една идея, която не знам дали трябва да върви, но ако в този главния if, където проверяваме дали са това чекна или чекна, ако сложим просто две елита, дали елемента и или и плюс едно са равни на нула, да. С две елита мисля, че така ще върви. Ако... Така ще се прави. Добре, колегата предлага в момента, в който проверяваме дали числата са... Тук ли имаш проблем? Да, и там ако сложим маре и... В момента, в който сравняваме четностите, да проверяваме и за нула. Добре, може да опитаме. Има това, нали... Това да хване се цял проектор, или не? Да изкажа аз към сина, не? Да. Така, там няма да влезе. Там не стигат нули. Влезе ли в нулата в кантинов? Това ще се прескочи, няма да се проверя. Проверяваме след първия елемент, нали? Тоест не хващаме първия, ако е нула. Не хващаме първата нула в момента, да. Добре. Знаеш какво? Само, че пред този вариант мисля, че горни тифови трябва да са махнат. И искаш да ги закоментираме и да видим? Добро ме това. Не спрашваш и към нула, като не заставим число. Добре, дайте да видим. Добре, случай връща 5.
пуща колкото ни трябва. Добре, дай ми друг пример. Кой е този крайния? Той с мулата беше верен и преди това трябва. Ама сега коментирахме код, който проверява за мулата. Не, ми става просто, че преди да хващаме мулата, пак даваше верен отговор. Вие с това дава грешка. Случайно не връща верен отговор. Ами горе да коментираме код, който ни проверява минута, когато си го направим. Но в случая връща 6, т.е. всичките елементи. Връща всички. Т.е. тук се чупи някъде. Може да продължим да забъкнем предния, просто да си направим един пример с... Примерно е на този пример, да му сложим на 0 отпред, за да дебъкнем, когато имаме 0 от начало. Тоест, ние ако верно имаме от тук ни е... Може да е така. 4. Нали така беше? Ако той е верно, ако трябва да ни е 5, нали така? С 0, е на 0 отпред. Да, кой вариант искате да положим да дебъгваме? Този, който го всичко без първата код, нали? Да продължи да дебъгваме за коментирания код, нали така? Да. Добре, дайте си може. Защото отделно се различни варианти става... Да, по-добре е да вървим с един и да го изчистим до края. Добре, значи... Преди малко стигнахме горе-долу до съгласие, че според нас работи, когато нулите са в средата, когато е в нула от начало, нещо се чупи, нали така? Да, с единия колега поне явно сме. Явно неговото предложение съм взела. Така, и сега сложихме пример, който има нула в начало и трябва да видим дали връща 5. Подари ли дали връща 5? Ами, не. Добре. Не, няма да бъде. В случая, а какво ще стане, ако оставим горния код и сложим... Ако едното от двете е 0 тук, т.е. даже може само първото. Само за първия случай. Само за първата нула. В общата логика, просто добави да работи общата логика, ако първото число е нула. Тоест хващаме първата нула по този начин. Това е твоето... Тоест, дрехи на тези... Явно, се сетило, да, защото правя ми, да, нали? Добре, дай да пробвам пак част, да ви дали ще съгласи. Шко да пим бира на тераска? Да, да. Аз го. Ма добре, ви ще стъпва в стъпка, все по близи сме. Искам да ви правим още четвърт. Нека да сме поле. Добре, искате ли почивка или просто да отложим? Това е изключение, мисля, че е решение. Точно го стъпва. Да, ще си ги правим. Нямаме идея, че е. Аха, добре. Може, може да е това. Добре, добре, кажете как се чувствате, всъщност 10 минути почивка да положим или да я довършим до края тогава? Добре, почивка, няма да е на среда. Добре, айде 10 минути почивка бием и продължаваме. Няма значение? Ще ви чувствам толкова? Може би. Е, нали, може да даде грешка, ако го пак. Здравейте, продължаваме. Точка мапа. Скопи номер гонда е. Тук беше времено преди да пуснем камерата. Колегата дава предложение как да паснем целия... Всички номера да ги паснем към числа. То трябва да е там или долу. Дайте да конзол лог, ние ми да видим какво се хубава. Добре, сега какво правим конзол лог? Кое е изключително? Масива. Да видим какво е станало от масива. Тоест
Това как ще изглежда, как ще разберем какъв тип са първо нещата? Защото ще го огне веднага след. Сега ще Да. Всички са числа. От стримовете. Обаче дубайте ги прави добре. Окей, иначе тогава мъкнете го след филтъра. Да, тук ще ги направи базата на първия ред, ще ги прави на нулите. Не, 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 тук директно след филтър boolean точка map numbers. Добре. Точка същото. Map numbers. Да. Добре. Не сега да е по-долу. Пак разпечатка един възмисли. Виждаме, че ги прети като числа. Добре, значи това, което осъществихме, е предложението на колегата да пазнем стринговете, т.е. намът вече не е масив, не е от стрингове, от числа. Нали ска? Да, и вече няма парсване в камин. Добре. Така, да почти до къде стигнахме. Чупили се на разни тестове с вариантите с нулите, т.е. основната ни логика работеше, сега трябва да видим как да хванем възможностите за нули. Пробвайте с 3-4 нули само, масиво, без нищо друго. Добре, прави се един пример, сега ще върна внимание колега какво иска да разкаже. Добре, слушам. Не може да направим един цикъл, който премахва всички нули и ги прави според съседните числа. Трябва да се. Тоест то трябва да според предното число нещо. Ако е, на нулева позиция, да правим след, според следващото, ако не е на нулева, да правим според следващото. Добре, предложението на колегата е да избегнем това, той е уичкът с нулите, да в масива с числа, да си заменим всички нули. Това е също, което и колегата беше предложил другия колега. Ако е първата нула, ако имаме на първо място, в два случая, ако имаме на първо място нула, я заменяме от следващото число минус едно, а всички други нули, за да не излезем от масива, предното число плюс едно. Добре, кажа, че това ние в момента го направихме. Направихме ли го? Ами, нашата логика точно така, само че ние не го замесваме за седмото число, ами с плюс едно, като пак замесваме нулата с четвърто или четвърто число. Това е точно нашата логика в момента. Обаче, когато имаме много нули, не се чупи по някаква причина. Да, слушаме. Трябва да има два варианта с това заместване с нулите. Да. В смисъл, ако първата цифра е 0, нали, то си остава да сравняваме с следващата. Да. Обаче, ако нулата е някъде по средата, да кажем, единия вариант е да направим нулата такова число спрямо предишното или спрямо следващото. Защото ще има два варианта за най-дълга редица. Ами ние всъщност трябва с предишното, тъй като нали обхождаме масиво, трябва да вляво надясно. Тоест би трябвало да го приемем, да речем, че имаме много нули. Започваме с едно, обаче нали имаме нула, трябва да се съобразим с това. Следващата нула трябва да се съобразим с предното. Защото обхождаме от вляво надясно. Е да, ама може да има такъв случай, че по-дългата редица е, започва от нулата нататък и то, ако сравняваме нулата с предишното число преди нея, така чупиме редицата след нея. Единственият вариант да започнем редица от нула е ако нулата е на първо място. Защото ти преди нулата, като имаш число, то винаги и нулата винаги ще отговаря на това условие, че ти попадне. Няма ли как да е? Не, аз просто не можах да се изразя какво. Да, може би не сме се разбрали. Да. Ако искаш докато помислиш как го формулираш, за тебе също имаш предложение. Нека изключваме, нали там първата нула е ясно, следващата нули. Просто когато имаме нула, си увеличаваме каунтера и сравняваме числото преди нулата с числото след нулата. Добре, колегата предлага, освен проблема с първата нула, когато стигнем до нула, увеличаваме си каунтера и сравняваме предното с следващото число. Да, просто ако между нулите, числото преди нулите и числото след нулите ги сравняваме. Ако сме с колелото ли? Да. Можеш. Ние предлагаме разни неща, без да знаем какво точно не излиза. Добре, да дебъднем. Да направим някакво тест и да свършим да открием теста, който се чупи. Добре, тест. Колегата предлага да си направим тест, който се чупи и да дебъднем. Където добавяме единица, точно където беше маркера преди малко. Когато числото ни е минус едно, ако добавим плюс едно, ако ще стане. Нула. Десно. Да, но той ще отговаря на отгоре. Аз ще първаме предполагам на по-шимаши.
използвате там 0-0-2-0-0. Да, окей. Моля? Що правим това добавата на единството и вече за да сме сигурни, че предишното число, т.е. че нулата ще стане на различно предишно число. Т.е. ако предишното число е 5, като съберем, ще направим текущия елемент 6 и то ще е различно за различетността. Ето и оба има проект. Аз всъщност тя е права, че ние ще излезем това, дали сме променили или не. И след това излизам. Къде е било? А не, променя. На следващата итерация, ние вече сме мили с едно също. Даля, на това текущо ние са на способ, от трябва да е по-начетно, това са на четко трябва. Да, в случая. Добре, може да опитаме да си измислим едно пример, че примерно... Нека да дебъгнем, за да видим наистина какво се случва. Тук ще имаме... А ти кой пример това ще дебъгнем? Да. Еми да, сега ще дебъгнем един пример, с който да видим какво става, изпочваме. Добре. Тук би трябвало да върнем 7. Ще връщате. Значи имаме... Спира след твоето. Да. Добре. Внимаваме сега всички. Така. Тук не би трябвало да бъде, понеже 0 е по-малко. Да. Така. Нещо ще щупи. Това много често се чупи. Това да е бъде. Той има причина да не бъде се чупи. Да, да. Това беше минус едно същество. Да. Добре, това сам чупи по мен и контрол да не изписва нещо. Това беше и това. Това е там. Това е там. Това е с какво кърдиш? С какво? Не все е защото. Ако имаш функция за това, ако така не имаш може да се използва. Не се е защото и за въдето. Ага, имаш функция, функция, не знам да бъде функция. Това е изпълнявата функция или после? Да, да имаш просто лечи кърди. Че да ще бъде да се да. Всъщност, кога би трябвало да е бледнала? На тази 0 би трябвало да е. Понеже условието ще е изпълнено и ще е 1, т.е. по-голямо от 0 и съответно с цифра ще е 0. Да. Каунтъра се увеличава. Става 2, което тук ни устройва. Не, всъщност ще стане 3. Знаеш какво? Почни да получава, защото това нещо тук не знам, че не е на тази цикъл. Значи трябва почти от другото, т.е. почти от така. Каунтъра от дефолта е 1. Да. Не е това. Да. И плюс едно ни е 0 и там нещо друго. Това са когато и плюс едно ни е 0. И плюс едно, така и 4 винаги или какво нещо. Те може би тогава в този момент да направим повърка. Ами може би тук вместо да променяме и, трябва да променяме и плюс едно. Да сравняваме, да проверяваме и спорта, че второто обект сравняваме, че това да има. Да, а не първо. Тоест, чупи се 0 до 4, може да видим дали пак ще се чупи. Тоест, ако сложим нечетно там. Да, сложи 3 хвилито 200. Не, сложи 3 хвилито 200. Добре, сега ще ги сложим на нечетно. Значи това е момента, в който се чупи. Когато имаме след четно число имаме 0. Да. Това е момента, който се чупи. Да, в момента колегата подсказва, че
логиката не се чупи, когато след четно число имаме 0, защото 0 те разпознава като четно. Тоест... Тоест... Ние на следващата итерация ще влезем тук. Трябва да се смени... Трябва да се смени четността и сок, да е равно на 0 и сок. Значи, като минем през 0, трябва да изменим четността спрямо следното число, което не е било 0, нали така? Да. И при всяка нова се върти четността. Тоест, ние трябва спрямо да знаме четността е 0. Да. Това не липсва. Да, това казах Демек. В начало. Да. Демек, там трябва да има и сок, е равно на 0 и сок в някакъв момент. Ма не, защото ще това. Няма нужда. Ами, има нужда. Не, не, че увенчаваш каунтера, увенчаваш макс каунтера. Ама не, защото ти нямаш да увенчаваш тук, защото то ми долу ще го увенчава. Ти да увенчаваш да правя човерки между двете четности. Да. Там дай кода на това място го дай, да може да го гледаме, защото там е бял, тъй там стават нещата. При нас при тази проверка трябва да провериме за 0. Ето горе при if, не при тоя if, трябва да провериме дали имаме, дали имаме основния 0. А не if. Ами тогава първата 0? Не, не там. Пак го остави така на поне. Над този if трябва да направим сложен if, за да проверим с него дали. Да го нежен той е. Не, над него да направим проверка дали if плюс 1 е 0. Добре. Добре, какво ще правим в този случай? Ами в този случай трябва да сменим четностите там. Сега трябва да видим се точно правим. Но това е момента сега, нали? Трябва да решим какво трябва да се прави. Добре. Ние чакам да видим отчетно и след това има 0. Ама защо преследващо? Това е сото кърън. Ами защото... Не, не, не. Не, трябва да е по-двата вара. Тук ще влезете в друг частен случай, в който в момента номерът не е равен на 0. И ще му смените четността, ако е 2, тук пак ще бъде за този случай. Защото проверявам набързо ти, ако е 0, ама проверката на случая конкретната нашата кърната. Може да проверяваме, ако е 4 и следващото е 0. Добре. Само това да се оправи. Еми, да се оправим, да ги проблема, да проверим това. Тук вече имаме... Ами да, е рано и сот, е рано на ноти сот. Точно така. Съвсем леко ще е за вас. Да. Вашето е стане слабо. И продължава. Тоест, ако сегашният ни номер е четен, нали това казахме, че правим? Ако сегашният номер е четен... Ами не, ние директно може да напишем. Тоест, да напишем. Да. Да, и с много отцена. Да, да, да. Изот Next трябва да стане обратното на изот Current, нали? Изот Current става на... Тоест имаме настоящото четно, следващото е 0, значи на 0-та изот Next трябва да идем четност обратна на четното, нали така? Изот Next, да, нали така? Това не е случая в който числото е нечетно нашето, и на същото представяте нечетно случай, защото и с нот, от current. Не трябва да е различно от настоящото. То настоящото в момента е false. А настоящото, да, точно. То настоящото е false, обратно на false е друг. Добре, можем да дете от тази всички. Не трябва да върне 7. Да. Не се помоли. Чърч. Кърсим се три пъти. Шкода да не влезме. В случай, че стане, ще го обясним пак. Да не хабим време, излишно. 80! Ето там не карах и аз. Ти да се сеща къде са другите 20? Аз това, което знаем в момента, примерно, какво не трябва да се знае. Да, ние вече го казахме. Да, добре. Казахме, че в момента правите дърбарски неща. В смисъл, ето, решихме, видяхме, че имаме един проблем и решихме този конкретен проблем. Вместо имаме логика, която решава всички проблеми, имаме логика, която решава някои проблеми и загъртваме. Ще ми се стри, няма значение, защото сега мисля, че това ще служа. Да. Добре, да, колегата каза, че има предвид, че на изпита не е добре така да циклите по 2 часа на една задача за 20 точки. По-добре да си решите другите и е напълно прав. И накрая ви остане време да циклите с последните 20 точки. Връщам се. Какво става?
Е, тук вече. Я виж дали е вярно това. 4, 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 4
обаче ако накрая има двойка, няма да е. Да, обаче ако е така, няма да е вярно. Защо? Защото ние трябва да имаме единицата ще е нечетна, първата нула е четна, втората е нечетна и трябва да излезем с четно. Обаче ние в този случай не го хващаме. И ни дава, че е вярно, то също се грешно. Ама този случай дали е така не е вярно? Това е особено на значите. Нулата, когато е била четна, после е нечетна. Да, ама ние, ние това го спазваме. Да, бе, обаче, сметка, че нула е нечетна в случая и имаш нечетно нечетно. Ще върне четен. В смисъл, нулата може да бъде само на една позиция едно. В смисъл, не може да се променя. Защото сега отговора е 3. Значи, ето сега, започва от нечетна, за да върши работа. После е нечетна и трябва да спре там да е 3. Втората нула е нечетна. Да, и трябва да даде резултат 3 да отреш. Да, то да, 4. И трябва да даде резултат 3 да отреш до там. Да. А пък при нас не го прави. И пак си имахме да забавно. Ами, според мен това някъде е факт. Много да реши проблем. Да, тук се става позиция нещата много. Не, ако не знаеш как става. Да, не става. Добре, колко върна. Добре, ако искате да сложим един таймлимит още 10 минути да отциклим това, за да не си изгубим цялото време, да можем да решим други две задачи, а пък ние ще го доизциклим и със съответните коментари ще ви напишем кое е било пропуснато като почим кода. Защото все пак е хубаво и другите задачи да погледнем. Добре, а в тази проверка какво проверяваме всъщност? Ами, ако сме от втория елемент и нашето число е 0, какво направим? Тук хващаме служител, когато имаш 0, обаче ние е първо да. Ама да, но в случаите, които се хваща 0, не се сменя числоста. А само при един конкретен случай, когато следва четно число, само тогава... Тоест ние тук трябва да се сменя числоста. Да. При всяка 0 трябва да се сменя числоста. За тук си работи добре смяната. Пак нещо не проверяваме. Не, не работи добре. Там е точно, ако се наредя по лик, да края дали ще е фейли, няма значение какво хваща. Просто проверили сме един частен случай, в който ако следващото е четно, окей. Ама всичко става е... Идеята да направим част, идея... да следващата. Да, ама идеята е тук, кога винаги, когато е нула да се сменя четността. А не просто когато следващото е четност. Да, т.е. независимо. Ако сме от не нулев от първи елемент нататък, всеки път, когато имаме нула, ние всъщност това трябва да правим. Всеки път, когато намираме нула, да увеличаваме крояча и да сменяме четността на обратно. Да. Но обратно спрямо предното число. Да, именно. А не само когато, в този случай. Да, да, изключително. Тоест ние тук това е ефното. Допускаме, че първото число не ни е 0. Защото ако е 0, пак ще излъжа. Слежиш? Ние къде хвана, ако случва е когато първо? Той бъде 3. Добре. Дайте да те върна. Момент само да върна. Това е конкретно за когато се върши четвърто. Добре. Значи знае пример, при който ми се чупи. Когато имаме много нули, ние просвояваме четвърто. И в момента този пример сме дали 1-0-0-1 и трябва да ни върне 3, а ни връща 4. И сега следим, защо продължава да ни гори правилно. Защо продължава да ни обръчава репетиция. Сега сме на първа итерация на цикъла и е равно на 0, числото е 1. Също трябваше да влезем в тестата, защото е 1. Ние казваме, че тук, ако е 4, да.
плеснем. Ние не плеснем, защото числото в случая не е четно. Не, тук не плеснем, понеже не е първо. Другите какво се случва сега, всички слага и заминува едно. Да видим дали да ви числата в случая, първата 0 я е заменил с 2, както виждаме. Да. Предвид, че толкова с единица. Това ще явно работи. Да, това е така да трябва следващия мога да замени с 3, сега трябва да е ступа, нали? Да, и я да видим сега. Заменила ли е следващата нула с 3? Да, заменила е, значи първата нула е станала 2, втората нула е станала 3. И сега трябва да видим проверката между двете, какво се случва, да. Ето, завъртаме вечния начисления елемент и направо излязва. Заради каунтера е. Да. Виждате ли каунтера, нали? Ние не стигнахме до проверка. Тоест, работи коректно, обаче каунтъра... Не, тоест увеличи се повече, отколкото трябва. Да, каунтъра се увеличи на повече. Защо? Значи почва от единица, първия път се завърта и се увеличават от две. Не дай там начало, кога започва хантер и кога става бейк. Става просто, че първият път на единицата тук се увеличава, после на нулата се увеличава отново тук. Дай да го имаш да се скрив само каунтера. Видяхме вече, че грешката ни е в каунтера. Нека да видим кога се увеличава той. Тук няма да бъде, защото е... А каунтера е 2 вече. Да. Значи, случая, той мина единицата и каза, че каунтъра е равен на 2. Той го увеличава, преди да провери. Да, защото той проверява веднъж единицата и нулата. Да, и той казва, ако е равно на 0 и веднага добави каунтъра. А не прави проверката. Не, не бяхме стигнали до... Почни пак те бъде отключало. Да, не сбъдаме. Просто трябва да става всеки ред. Ами, сменяме на 0, да няма каунтър, може би. Чуто после този. И добавим и кантиното и то ще си влезе надолу и ще си следва двойката, която си изградили. Добре, в момента само не може да бъде начин. В момента каунтъра ни е равна на 1, това е първият. Първото завъртане. Стартовото положение. Първо завъртане на цифра, почваме с каунтъра единица. Тук това би трябвало да върне... Първото число трябва да е, защото е начетно, да. Второто число ще върне... Фолс, защото е 0. Да. Така. В случая топ, ми трябва бързо да го увеличим, въпреки че... Дайте да бъдем до края това. Пропуснахме този if, в който проверяваме дали е едно е четно и нататък. И сега влизаме в if, в който с различна четност и добавяме единица. Може би тук обаче трябва да кажем да пропусне повече от едно. Тоест, ако увеличим тук и... Ние видяхме тук. Сега още веднъж се увеличи. После още веднъж. Тоест, ние правим два пъти една проверка. Здраве, да. Тоест ние в началото, тъй като единицата е нечетно, нулата е четно, то веднъж увеличи брояча, след това... Увеличи два. Да. След това, когато хвана, че второто е... че предното е нула, пак увеличи брояча. Ами, напълно първо да махаме каунтър и континуум. Три. Това е 4, 7, 5. А, 5 трябва да е. Да, ще е на 0 и трябва да е 5. Служим от 2 кода.
служи му двойка и трябва да е 6. Не, още една нула и двойка и трябва да е 7. Не, трябва да е 6. 6. Май работи? Май работи. Вече не сме да се надявали. Още не имам работа. Значи сам. Ви толкова бави. Ай се обичи. Проблема беше, че веднъж проверяваме първото число със следващото. И после следващото число директно увеличаваме каунтера. А ние трябва... Когато попадем на 0, брояхме... При първото попадане на 0, брояхме два пъти. Един път, тъй като ако числото ни е нечетно, имаме 0, те станат true-false, каунтър се увеличава. И следващото, отиваме следващото число и казваме, предното, ако е 0, увеличи ли пак каунтър. Да. И по този начин имахме един случай, ако имаме нечетно и 0, увеличавахме два пъти. Брояхме два пъти в този случай. Yeah. Един вид голямо отмазало. Господа, освен това решение ще включим едно по-кратко решение, което също е авторното решение, там да е било Java, което е малко по-кратичко и по-легално, но пък тук доста неща направихме, така че дано ви е било полезно. Добре, искате ли да продължим със следващата задача? Моля? Как я правим с целия масив? Да, да, абсолютно. И как да проверяваме за това, че ще слушам? Може ли, ако сте затворили задачата, само да обясните? Да, разбира се. Чудесно предложение, сега ще го направим. Извинявай, че го свързваме. Добре? Какво правим от начало? Имаме си, четем си импута, скритваме го. На втория ред махаме дупчетата и пасваме към числата. До тук е ясната част. След това правим си един макс каунтър, който да е единица и един каунтър, който да брои настоящата редица, която разглеждаме също да е едно. Въртим един цикъл от първия до предпоследния елемент, защото в тялото на цикъла проверяваме за следващия елемент, или с една хизна излезем от обхвата на сила. Оттам нататък, първата ни проверка каква е? Ако сме на втория елемент, т.е. първия, с тази проверка всъщност проверяваме, ако имаме 0, обаче не първата 0, а всички други 0. Тоест, ако и ни е по-голямо от 0, т.е. не сме на първия елемент, но сега сме на втория вече, и този втори елемент ни е 0, искаме да изсвим на макс каунтър. Ако макс каунтър е по-малък от настоящия ни брояч, да го присвоим тази стойност на брояча. Тоест, ние при първа итерация на цикъл със сигурност няма да влезем в този, защото той не хваща първия елемент. Тоест, ние при първия елемент ще си има някакъв каунтър, вече някакъв макс каунтър, които ще се присвоят. Да, и другото... Това в случая май е лично. Не, просто трябва да е по-надолу, защото така се обърваме. Добре, дайте да го сега. Така. И другото, което правим, като сме срещали тази нула след първо място, да я направим, както имахме единица първи елемент. Втори елемент е 0. Намерили сме тая 0 и присвояваме стоеността на предния елемент плюс 1. Т.е. тая 0 стана двойка. За да ние присвояваме четност нечетност, със сигурност предното число плюс 1 е обратна четност. Нали така? По-нататък, това ни беше проверка втори елемент нататък. След това проверяваме си четността на нашия номер и четността на следващия номер. Как като делим на 2, трябва да е различно от 0. И казваме, ако тая проверка, тук почват дърварските неща вече. Казваме, че ако нашата спонтери сезон се случи, когато имахме 4 и след това 0, че ни даваше грешка, и тук проверяваме дали сме в този случай. Ако нашето число е четно и следващото число е 0, искаме четността на нашата 0 да е нечетно. Тоест казваме, че ако сме стигнали до четно число и след това имаме 0, тая 0 я правим нечетно. Защото така ни върши работа. Не трябва нула да може да е така и така. Следващото какво правим? Вече това е всъщност, стигнахме най-накрая до основната логика май. Тоест, ако настоящата ни четност е различна от следващата четност, и
настоящото ни число или настоящото число е 0, увеличаваме брояча. Това е в случай, когато имаме първото число 0. Да, тук се хваща първото число, ако е 0. Тоест първото число, ако е 0, имаме проверка на четности, ще ни даде грешка. Тоест 0 ни дава, че е четна, нали? Да. По принцип, като имаме 0, ако направим тази проверка делено на 2 удивително равно на 0, то ще ни даде true, ще ни е четно. И второто число, ако е 2, ако имаме 0 и 2, ще ни даде, че не е редица. Обаче то е редица, нали така? Да. Защото 0-та може да е всичко. И съответно, тук казваме, това не е основната логика вече. Ако първото число е 0 или първото и второто имат различна четност, да увеличаваме брояча. В този случай сме обхванали варианта първото число, ако е 0. И оттам нататък тук увеличаваме брояча и присвояваме на това място, присвояваме всеки път, когато увеличаваме нашия брояч, присвояваме на Max Counter с настоящия ни брояч. Малко е мазало. Другото решение е по-общо, ще видите него. Да. Така, нататък, Елса, в противен случай, т.е. ако тия условия не са ни изпълнени, условието да имаме различна четност, зануляваме брояча пак на едно. Нали, почнем от едно да бъде. И накрая последното, което правим е да речем, че сме имали четно, нечетно, четно, нечетно, четно, нечетно. Настоящо число ни е, като завъртим цикъла, нашето настоящо число, т.е. нашето и плюс едно, на следващия цикъл ще е нашето и, нали така? И за да не го проверяваме още веднъж, то това не знам дали не е излишно. По присвояваме. Да, аз точно това се чуя, че може би не е излишен този ред. Но всъщност това, което прави този ред е, че... Да, само че кога е със... Закора сме го дадете, го обясних и... Искаш да го опроза? Я да пробвам това, ще става това става. Сега ще видим дали не си най-излишен. Това не се прави. Скараш 100 точки, не пипаш. Да, да. Колега, казвам. Изкараш 100 точки, не пипаш. Това тя ти гледат тези изпити, които правим, не се гледат кода, кода за оптималности, за красота. Нали? Не е хубаво се да правим шлокавица, защото най-малкото сами няма да се намерим грешка, ако то се наложи да се търсим грешка. Въпреки, че той взима джиджа най-високия резултат. Да, не, да. Все пак. Но да, лошото ни е малко мазало. Първо проверяваме, ако първото число е 0 и нататък, след това имаме един if, при който проверяваме, ако второто число е 0, и след това е един if, при който имаме четно и след това 0. Нали, малко ни е на част. Работа. Работа, да. Е, докато с тебе коментирахме как работи целият фонд, открихме един жилищен ред. Добре, искате ли да продължим с третата задача? Да. Нека. Къде се подявим? Така, moving letters, може малко клиента да зуме, за да се вижда добре. От тази задача къде си има? В FSB винаги има, както обясних в началото. Освободение тази задача. Значи влезе в FSB една, има един архив 08 JavaScript Basic Sample Example Problems, .rar. Разархивираш си го примерно на десктопа. Аз там слагам. Така, трета задачка, moving letters. Нарков обича криптографията, явно. Като бил дете, открил някакви неща, тара-тара-тара, moving letters. Така, импута ни е даде като поредица от думи, разделени с интервал. Думите са, се конвертират на поредица от букви. Последния начин. Вземаме първо последната буква на всяка дума, след това предпоследната буква на всяка дума, след това предпредпоследната дума на всяка буква на всяка дума, докато ни свършат буквите в думите. Това разбирате ли? Или да видим примера направо. Ето тук се вижда. Да речем, че имам пример това exam write. Първо се вземат последните буквички на fun, последната е m, m, t. И започваме да трупаме. N, M, T. След това следващите. U, A, H. N, M, T, U, A, H. Виждате? Вземаме последните буквички, след това предпоследните буквички, след това предпредпоследните буквички, докато свършат буквичките в думата. И накрая получаваме един обобръчаващ стринг, който няма 4. Това е пример. Така, това е другата част на задачата. След това какво трябва да направим? Трябва да имаме този стринг вече. И малко по-долу може би. Ето тук може да. Всъщност казват, че всяка буква има номер от азбуката и
примерно А1, Б2, Z26, трябва да преместим всяка буква с съответния и номер от азбуката надясно. Като имаме преливане, т.е. ако местим месец, стигнем края на думата, местим на нулева позиция. Примерно да речем, че думата ни е дълга 10 символа и трябва да изместим с 15 местим и е на първо място, нали? Местим 10 и другите превъртат от начало. Превъртат. Така. Добре, условието как е? Стана ясно? Как ги мешаме по къде? Моля? Като цяло да го преместим. Буква само да не преместим, да? Да. Така, значи какво е умение? Всъщност имаме два етапа на задачата. Първият етап е да направим тоя първата шлоковица. Първите събрани, първо събираме буквичките и ги путаме в една следователност. И второ, трябва всяка буквичка да изместим с нейната тежест. Добре? Много имаме примери. Ето го този пример от условието и още един HFZM, това е X. Добре, това даже почти има смисъл. Така, ами да се направим един проект. Докато създаваме проекта, отново може да мислим как ще започнат да решаваме задачите. Вече знаем от първите две задачи как сте го правят предлагате, си вземем импута. Това всички сме добри в това. Така. Пишем си една функция, знаем вече, че за джъджа трябва да направим само една функция, която ни съдържа цялото решение на задачата. Вътре може да имаме и други функции, няма проблем. Как казахме, в случая пак ни е даден импута на един ред. Как ще го вземем? Помните ли вече? Да? Не? Кой ще подскажеш как вземем? Аз казах това. Затова сега някой нов да ни каже как си вземем импута. Кошко, не искаш да получи вече. За импут специалиш. Добре, всички сте толкова сигурни в това, че няма смисъл направо да се казва. Може директно да вземем думата. Колегата директно сплитва по интервал и пълне един масив с думите. Да, извинявайте, увеличаваме. Така, вижте ли се? Така. Добре, взехме входа. Сега, какво трябва да направим, за да си направим първото подреждане на буквичките? Вземаме думите, буквичките отзад напред. Имате ли идеи? По един ще върви по дължината на върху, по другия ще върви обратно. Това как колегата предлагате два цикъла и единия? Единия да обхожда думите, другия вътрешния да обхожда... Единия цикъл да обхожда броя думи, т.е. да върти до броя думи, а другия да върти до броя букви. Отброя букви от дължината до 0, като проверяваме ако има 0, какви... Аз затова предлагам първо един цикъл да вземем най-дългата дължина. Да, колегата предлага да вземем дължината на най-дългата дума и да въртим също втория цикъл до тази дължина. И с индекс от 0 от тази дължина ще вадим от последния си индекс. Добре. Добре, нека направим така. Казахме вече да обобщим, че имаме един външен цикъл, който върти от 0 до броя думи. Той е добър цикъл, а вътрешният цикъл ще върти до дължината на най-дългата дума. И после ще сложим някакви условия, за да не чупим да излезеш. Ще е още един цикъл да разберем най-дългата дума. Това не е цикъла да разберем коя най-дългата дума. Не, цикъл е Вътрешния да върти до момента, в който нещо стане друго.
подават. Ама трябва всеки елемент да се може към една тъдва. Така. И сега в този цикъл ще намерим дължината на най-голямата дуба. Да, т.е. ако... Казваме сега, че ако дължината на настоящата дума, първата дума в случая от масива, ако е 0, е по-голяма от максималната дължина, то максималната дължина е възприемаме тази дължина. Стандартно, предполагам познато за всички ни. Така. И по този начин ще намерим дължината, колко е макс лен. Това в макс лен трябва да имаме максималната дължина на... Така, до тук съгласни ли сте? Добре, сега вече направим тези два ложни цикъла, за които говорихме. Първият ще върти до броя думи, които имаме в Massive Works, а втория цикъл ще върти до дължината на най-голямата дума. А що ми е по-скоро дължината на дума? Как предлагате да са наобратно? Да. Добре? Отвратно така. Добре. Сега ще го направим колегата. Те също предлагат външния цикъл да ти е до макс лен. Вътрешния. Нали външния цикъл предлага да е до макс лен? Вътрешния да е до макс лен. Да. Добре. Да, бе. Външния цикъл да е до макс лен. Защо външния? Вътрешния би трябва. Първо вървим по думите, а вътрешния би трябва. Вървим по думите, а външния върви по масивата дължина. Добре. Как искате? Отвънка да са думите или отвътре да са думите? Разберете се, стиснете си ръцете и да даваме това. Едно гласуване искате? Ако отвътреше да думите думите. Добре, външния цикъл, как искате? Във външния цикъл да въртим думите, а вътре буквите, кой е за това? Това е вариант. Две думите. Две, четири, шест, седем, десет. Кой е за обратния вариант? Аз съм за обратния вариант. Има един за обратния вариант. Аз ще става. Ще правим другия. Добре, да, оставаме за така. Вътрешния дума за макс лен. Само че го думам. Не, макс лен дума. Нали? И да се намаля. Да, да, да. Трябва да върви отзад напред, за да се взема първо последното. Добре. Добре, правилно. Вътрешният цикъл върти от най-голямата стойност до 0, за да може да вземаме буквите отзад напред, а не отпред назад. Така. Това ще сяда. Дръпни се рамото, защото ще гърми. Ще ти там едно червено. Де е по-голям или рамото, да. Колежката отзад ми подсказва, но не се чу добре, би ли повторят? Казва, че трябва да разчитате до макс лен, защото... До макс лен? Минус единица. Да. Чи да почва от това. Добре. Чи да почва от макс лен, минус единица. Да, да. Съгласихме се всички. Благодарим за бележката. Това рамо не се харесва. Добре, и сега какво правите? Може би трябва да се създаде... Дължината на конкретно се дълги. Извинете. А къде ще изслабваме тия буфи като вземе? Стринта, който може да отвоите. Така, и сега е прасъчък. Казваме му, че е стринг, той е variable, да не се чуди. Сега разлука. Сега какво казвам, че правим тук нататък? Трябва да вземем дължината на конкретната дума. Добре, колегата Кабар да вземем дължината на конкретна дума. И после? И тук. В смисъл, защото филмове трябва да ги сравним, ако тя е по-къса от дължината, ще излезем извън масива. Търсим дължината на конкретната дума и какво? Тоест трябва да кажем, че трябва да започне да работи този алгоритъм в момента, в който J ти е по-малко или равно дължината на конкретната дума, нали така? Не, той си почва алгоритъм, но то беше за проверка. Също да, трябва да вземе последната буква. Имаме, да речем, че макс лен ни е... 5. Макс лен минус 1 ни е колко? 4. Обаче наш дума е дълга 3. Трябва да кажем да работи, когато J стигне до 3 или надолу, нали така? Да. Добре, обаче... Да? Циклите не трябва да се направим наистина, защото трябва да се допусва всяка чака дума. Ами, затова втория ми цикъл, който върти буквите, е на обаки.
То е най-голямата, почва от последния елемент. Да, но ще имаше предвид вътре върти по думи, вънка да въртим. Ами ние отвънка въртим първо по думи, защото трябва да вземем първо последния елемент от първата дума. След това последния елемент от втората дума. Ма, гледа какво стане. Ще вземем една дума и ще вземем всички елементи. Ще вземем втора дума и ще вземем всички елементи. Добре. Еми, добре. Значи ще сменяме. Значи последно ще сменяме. Значи Ценцо тържествува, защото неговото решение, което не беше подкрепено от никого, е правилното. Браво, Ценцо. Е, не, окей, беше колежка да го купи. Е, добре, ти беше достатъчно смело да се признаеш пред групата, че си с друго мнение. Добре, обръщаме се циклите. Жутко сложно е показано как трябва да циклиме. Да бяхме прочели цялото ли? Не. Примерът така даде, че става ясно, че нали, ти ходиш от дума по дума. Като ти ходиш до максималната. Добре. Да кажем тук, че това ще става. Не, това си някой каза какъв беше колегата шиф, нещо си шеф, 8, F6. 6, F6. Късно, мистерия. Така, и сега, направихме циклите, вътре какво правим? Да? Също не разбрахам, а така няма ли да гърми? Защо? Ако Макс Лентин е 5, аз имам... Да, колегата подсказва така няма ли да гърми цикъла. Ако нашата дума е с по-малка важна от Макс Лент, можем точно с това добре да сложим едно условие сега вътре в цикъла. Да сравним настоящата важна на думата с максималната. Мислиш, че така може да процедирам? Да, първо може да защото иначе каква е алтернативата? Каква е алтернатива предлагаш? Трябва да ги разделим думите на буквички в отделни масиви, по тия масиви да слагаме по една, докато свършат. Просто в един план всеки ще замърти мисля, че дали ще ги обърнем, ще вземем от първата, докато свършат. И то ми се това прави. Вземе от нас вътре свършат. Добре, давайте така шо. Не? Нещо пак ти проверки за хаос. Пак, ама давайте така да бе. Бе, каква проверка трябва да си сложим? Дали е дължината на текущата сума минус този индекс, дали е отрицателно? Добре, ето колегата предлага, ако е дължината на нашата дума в момента, word, да. Да се оправим цикъл на това, което е one word, равно на 0 word по-малко от 0. Да, благодаря. Word трябва да е по-малко от word. Не е по-право с нулата на word индекс или... Ами, може да предложите. Добре, индекс, да. Окей, нека да е индекс второто на вътрешния цикъл. Shift F6. Shift F6, примерно във всичките промени с това име. Благодарим. Така, добре, ето имаме words index. Казахме, че тази дължината на това. Колегата предлага да го направим с минус лет. Нали така? Правя това разбрах. Разликата между нашата, дължината на нашата дума и... Макс лет. Или макс лет. Не, current лет, да. Това не е настояща дължина, трябва да изваде максималната. Не, не, не може да ще стане отрицателно. Е, да, ще кажем, ако отрицателно не работи, ако е по-друга. Ама ако не работи, няма да взима последната буква, ами ще чака докато дойде до нея. Прав. А тук излишно е както да взима последната буква на всяко... Това трябва да има обратно цикъл. Мисля, да си въртия, как трябва да е обратно? Да, това не е някакво запазено дума, защото не е по-специално. Някой куцве. Да, запазвам. Да, благодаря. Shift F6. Така изглежда ръчно. Добре. Добре. Какво правим сега? Как да правим тази проверка? Минус лед съди го направите. И ако това е неотрицателно число, да вземем последната буква. Добре. Тоест, ако съществува такава... Ако съществува такъв индекс. Такъв индекс.
мисля, че мога да го сметим. Ако извадя от максималната дължина, разликата от максималната дължина и конкретната дължина, ще получим точно индекса. Ако максималната е 5, ако настоящата е 3, от 5 трябва да извадим 2, т.е. от 5 да извадим 5 минус 3. Добре, ама ние във и това ще може за всяка буква. И това ще е индекса. Ние във външния цикъл, нали върнатим индекса? Индексът е метър. Ние ще трябва да вземем последния индекс. Значи при мен този вариант, който ви казвам, работи. Да, бе, в смисъл, вижте, ние във външния цикъл, нали точно това въртим. Примерно, да речем, че имаме еднакво дълги думи. Ако имаме еднакво дълги думи, какво правим? Във външния цикъл ги въртим отзад напред индексите, а във вътрешната дума, а във вътрешния цикъл въртим първа, втора, трета дума, нали така? Тоест, единството, което трябва да направим, да кажем, според мен е и толкова всички така мислите предполагам, просто на различни приложения даваме, т.е. трябва да кажем за нашата настояща дума да почне да работи, когато лев стане достатъчно малък. Не, защото когато трябва, лев стане, всеки път трябва колко да вземаш... ти е дълга думата. Ама тогава ще вземеш предни букви. Няма ти трябва да вземеш последната буква, а не да изчакаш другите да станат на три. Тогава ще вземаш по-рано. Има ли го в тази дума? Това да, е, да, трябва да проверим дали го има. Ако го има, прави нещо, ако го няма, не прави нищо. Аз се мога предложение да обърнем думите и да почнем да ги вземем от първата буква и да не ги мисля. Да, сега мисля, че е много по-рано. Нека вземем решение заедно. Ето, решили сме. Форциклите ги оставаме така. Дайте с тия форциклите да продължим заедно напред. Предполагам, че ти можеш някак да... Да, направете. Да. Това е. Моята идея съм как, че е грешна, така че дайте. Добре, всъщност ние от това какво трябва да извадим? От дължината на първата дума, примерно. Вадим текущия индекс LED, да. И ако получим отрицателно число, не взимаме, не четеме буква. А ако не е отрицателно число, четеме... Добре, ама това не е вярно, защото трябва да се взима последната буква, иначе ще се изчака. Ще се изчака, докато станат три. Ще се вземе първо последната буква на думата с 5. Еми, значи това е работи. Добре, окей, дайте да ви пробваме. Добре, ето колега така, че работи не е време, нека го направим. Там и след трябва да е положително число. За да правим нещо, така ли колега? Давай сега сме по форма вариант. Да разпе от авио, да. Аз го взимам от единица до макс лен. И добре. Да, не, ние за това говорихме, че трябва да върнем цикъл. И хубаво, ай, връщате ги и караме по идеята на колегата и да видим какво ще става. Аз ще да подобря нещо тук. Да, добре, хайде. Добре, давай. Примерно лед. Ако лед е по-голям от дължината на думата, прескачваме. Добре. Това е да. И то и аз това предложих ми малко, но оборите вече не знам защо. Ама ще прескочиш първата дума и ще няма да вземеш буквата, а трябва да я вземеш по условие. Трябва да вземеш последната буква задължително във всеки момент, а не да я прескочиш. Това имам предвид. Тогава ще чака докато стане нейната дължина. Добре, последно, какво правим по наборите? Добре, давай, давай. Сега ли десетна дума, например, да кажем, че има някакъв каунтър, на коя буква взима в момента. Това не е индекс реално. И след едно казваме... Не, колега, няма нужда така. Просто ни подсказвай като такова. Сега и ние може да си изкараме решение си го отрепишем, но идеята е друга. Но благодаря. Така, ако някакво всяка дума, да изземем примерно нейния лен и да извадим това лен. И така да получим точно кой номер, за кой номер е. Те си масиви, така няма. Ако това работи, да. Добре, колегата предлага да...
подходим с функция, която получава скрипт, функцията, която ти взема последния елемент от масив, нали така? Да, и я изтрива. И я изтрива, но и я връща, нали? Да, и я връща. Което на нас всъщност, съгласни ли си, че ни върши идеална работа? Супер, да. Добре. Добре, значи ранен проверка. Ми трябва да проверяваме само за празни... Накрая да, той ще изкарва празни елементи. Ми, добре, дайте да го направим без проверка сега, да видим какво ще върне. И ако има празни някакви елементи, за радост вече знаем как ги махнем. Ако говорите, че индекс е празен масив, не е празен масив, защо? Така е. Да, точка не. Право отвора. С това казваме, че ако ни вземе, трябва да ни взема значещ елемент. Не празен. Не празен елемент. Така, точка, поп. Ами не, по-скоро към letters трябва да аднем words поп, нали така? Words е дума. Words? Да, текуща дума. Words от индекс е текуща дума, да. А, да, точно така изменяем. Но, тук, дали работи за възможност? Би трябвало. След това има ли кръгли скоро? Ама да, това е смешно. Добре. Искате ли да... Да. Те бъгнем ли да принтим, да ви го поставим? Да. Може да става. Изкарваме сега лето, за да видим какво ще се молим. И се молим, да. Но това е хубаво, че си видим за попа. Върши по-по, да ти върши работа. По-по върши работа, да. Трябва да има инпут. Да. Масивче, с стрингче вътре, точка и запетая, стартираме и ни връща 6. Връща ни 42. И няма пише. Не става за стринг, да. Какво събира числа? Може да много бързо ни гръбва не бъде. Няйте, защото така е по-збавно. Искате ли да превърнем думите в... Enjoy? С enjoy, да, с правда мисли. Също си не трябва да направим, аз много горе. Добре, окей. Да. Не. Отходи... Трябва се ни функцията от входа в масива и всеки... Всяка дума замести с масив от... Да. От нейните глупници. Добре. Това, което правим в момента е, за да можем да ползваме функцията pop, обхождаме масива от думи words и всеки елемент от този масив от string го превръщаме на масив от... Words. Работа Words и Join. Не, Join, а Split. Split за справедливо. Split по нищо. Split по нищо. Split по нищо, да. Той са празна. Кричка. Не, не, не. Без интервал. Само по кричка. Добре, и пробваме пак. Чудесно, получи са. Браво. Разбрахте ли какво стана? Браво. Браво на Цецо, ще научи на белата неща. Добре, разбрахте ли какво се случи? Ще от начало, дайте ли разкажем какво да разбрахме. Да, ще се разбрахме. Да. Така, четем си от начало инпута и имаме един масив Word, който съдържа трите думи. Fun, exact, right. След това взехме максималната дължина на максималната дума, но другото, което правим с долния цикъл, мога да го очертая, ще се види. С този цикъл какво правим? Обхождаме масива ни от трите думи и всяка дума с това сплит по празен стринг. Всъщност направихме Word стана масив от стрингове, масив от летъри, които са стрингове. Вместо да имаме масива Word стани от три думи, то е масив от три масива от стрингове по една дотичка. Разбрахте ли го това? Да? Като масив от чарове. Да, само чарове, да няма чарове. Всичко е стринг. Да,
би било, ако бяхме в някой друг език, щеш да е също стрига, да ни е масив от чарове. Но тук няма чарове, е масив от стригове, но те са дълги по един символ. Разбрахте ли какво направихме? Да. Добре. И всъщност по този начин може да ползваме функцията по, която какво прави? Първо, че маха последния елемент, но ни го връща и като стойност. Тоест, в момента, в който го маха, ни го връща като стойност, ние можем да го прихванем. И ние го прихващаме и го пъхаме в letters. Прихващаме го, пъхаме го в letters и едновременно с това го отрязваме от думата. Като правим проверка дали всъщност дължината на масива не е по-малка, т.е. е по-голяма от 0. Защото ако е 0, не би трябвало да може да махаме. Защото примерно на думата фонд, тя ние ще въртим цикъла 5 пъти, защото най-дългата ми дума е write 5 букви. На фон ще въртим 5 пъти и ще имаме два празни, ще върнем два празни символа, които ние не ги искаме. Затова казваме, ако не са празни, тогава да слагаме letters. Разбрахте ли това? Да, това става супер бързо. И стана много умно решението благодарение на колегата и на всички, на груповите ни усилия. Добре. Но тук добре, сега имаме още малко забавни неща да случим. Остава и започнем да местим самите букви по съответните брой пъти. Въпросът е как да разберем колко пъти трябва да преместим една буква. Switch case от тази взето от 26. Да. Единия вариант, за да... Значи това не са ни номерата на буквите, а спрямо мястото им в азбуката. Единия вариант е, който колегата предлага да направи един switch case, А е 1, Б е 2, не знаем анонимен колега от това. Какво друго би хрумва? Какво друго може да направим? От азки таблица. С азки таблица. Ми дай да отворим азки таблица пак. Как се взима таблица? Защото няма значение, що пак. Как да не, за първи път днес да отворим азки таблицата. Да си зумнем и да видим всъщност. Добре, ние като имаме А, за да получим едно, каква формулка трябва да направим? А минус 96. По принцип номера е 97, значи А минус 96. За Б пак ще е минус 96. Минус 96. Да, трябва да ще го да променим в условията, да. Ами дайте да видим в условията всъщност какво ни се казва с големи и малки букви. Трябва да ги отчитаме, примерно да става ясно, че трябва да се отчитаме. Да. Но трябва да има преди, че буквата Ф си е буквата Ф си е пазната. Да, да. Добре. Тогава какво може да направим? Може да направим в момента, в който смятаме да направим това лоуъркейс, да това смятаме. За да не ни гърми сметката. Еми добре? Добре, обаче има друг проблем. Ако изкараме от А 97, какво ще се получи? Не 97, 96. Не, не, не. Според мен ще получи нота на Да, нека пробваме. Не, ще ползваме чат кол ед. Добре. Колегата, преди да направим грешката, колегата каза решението. Искаш ли пак? По-силно получава. Ако да вземем ASCII кода като число, трябва да ползваме функцията чат кол ед. Добре. По принцип в Java, нали така беше? В Java Sharp и C-Sharp, точно така. Всъщност чаровете са цифри и може да прибавяме и изваждаме стойности. Обаче тук нямаме чарове и всичко е стрингове. И съответно трябва да ползваме функцията charCoded, за да си намерим тази стойност от тази таблицата. Сега ще го разпишем, но всъщност това е част от решението, трябва да имаме като цяло проблем. Так ще значи, за да намерим съответната буква, т.е. ние трябва да минем по всички букви. Всички букви вече работим с масива letters. Всичко го набутахме в letters и сега работим с letters. Нали така? Тоест, като обхождаме letters, буква по буква, какво трябва да правим? Хващаме първата буква, намираме с колко трябва да изместим и я местим. Нали така? Две неща. Намираме с колко местим и местим. Съгласни ли сте с това? Да, съм. И превъртаме. И ще направим превъртане. Значи първото трябва да намерим на нашата буква каква е тежестта. Създаваме си една променлива за временното местоположение, което е в момента. Затова трябва да намерим.
Transition и... Аз имам предвид... Да, добре. Все пак ще трябва да създадем промени, в която почита... Не ти трябва, то е итерация. Да. Да. Еми не, аз имам преди, че трябва да създадем темп, номер, под който е фазата. Ага, окей. Е, да, е топ. Темп? Това е или number moves, нещо такова. Защото, нали, позицията фазата е колко ще мести, или moves само. Да. Така, ясно ли е, че това променяме? Номер на местения, примерно. И сега, казваме, че тия номер на местения трябва да са ни какво? Казахме, че трябва да намерим кода на нашата буква. So, тук беше char coded. Така ли беше? Колега, така ли беше? Char coded. Ага, да, първо казахме, че ще я правим. А защо не ме търси? Защото чак по-ред и така беше. И в случая може да тестваме дали... Минус 96. Сега ще тестваме само дали. По-скоро чакът по-ред, който трябва да е летът син. Това е просто чак по-ред. Да, да. Аз вече стринга. Не знам. Има го съвсем за по-пише 14. Да, по-пише. Добре. Принтим си letters. Извинявайте. Така, първа буква N, която е 14, при това N 13. След това Т яваме 20. Да, да, значи е вярно. Значи е вярно. Защо ма една всичко? Добре. Хубаво. Значи намерихме, до тук добре, намерихме с колко ще местим символа, сега остава да направим самото местене, нали така? Намерихме, че буквата Н ще се мести 14 пъти, буквата М ще се мести 13 пъти. Да? Как? Как? Аз така може да продължа. Давай. Предлагайте кой. Добре. Добре, може да взимем на... Имаме два случая. Да. Първият случай явно, когато не надхвърляме дължината на една жест. Така. Вторият случай, когато не надхвърляме. Така. И трябва да сметнем всеки. При първия случай ще сметнем местно, нали? Да. А в вторият случай ще използваме модул. Да. Модул, ще видим остатъка, т.е. остатъка не е сколко трябва. Да, и за това се случай може да се ползва модул, защото пак не също остатък. Това пак ще изглежда. Добре, е сега проектът ще го прави, скаже. Значи, целта е, ако имаме буква, т.е. дума, letters, ние 10 символа. Обаче ние трябва да преместим 14 символа. Т.е. може да направим процентно отделение, 14 на 10 и ще ни върне 4. И може да кажем, че трябва да преместиме буквата само с 4 позиции. Да. Така ще трябва да вземем и настоящата позиция и под внимание, защото не сме винаги на нулево, а сме на някоя да. И позиция сме. Да, да. Да, но в случая, примерно, ако N е последната буква, ние няма да може да я преместим 10 пъти. Трябва да извадим и... Да, да. Тоест по-скоро да се берем. Да, защото на нулевата позиция, като съберем 0, на първа позиция, като съберем 0. Добре. Да. Тоест, ако... Дължината на едното, процент дължината на другото, плюси. Тоест, ние number moves трябва да... Трябва да извадим... Има лента, letters лента. Да. Да. А къде трябва да се берем и? Бъде, защо ти е и? Не. Защо трябва да тръгнем от тая... Трябва да го добавим. Да, плюс си, но ти трябва да се нали, че процентното деление ще ти върне...
Ако 14 на 10, че е 4. Ако е 4, на 10, пак е 4. Да, да. Трябва просто да добавим една и това ще ни е новия индекс. Това ти е позицията, да. Индекс, направо. Да, може да е кръв. Може да е new position. Да, променива new position да е това. Процент плюси. Плюс. Тоест ние намираме тази формула ни важи, ако почваме от нулева позиция да. И добавяме и защото не почваме. Трябва да и защо ако е на нулева позиция, плюс 0. И е 0. Ако е на първа позиция, плюс 1. И става 1. И фактически, ако имаме... Както ставахте добрата, може фактика да превъртим, т.е. да стане по-голямо от тези точка. То винаги ще е по-голям от летър. Или ще е равно, ще е по-голям. Ние делим, всъщност да речем number moves, да речем, че е 14. Думата ни е дълга 10. Да речем, че почваме от нулева позиция. Имаме number moves 14, като делим на 10, остатък е колко 4. Да. Нали? Значи трябва да изместим 1, 2, 3, 4 и от нулева позиция ще стане четвърта позиция, нали така? Да, просто. Обаче ние коригираш. Ако не почваме от нулевата, почваме примерно от 9. Ами за това добавяме и... Ама трябва да ги добавяме. Трябва да казвам, че тогава new position ще ми стане 4 плюс 9, 13, а имаме 10. Тоест ние първо трябва, казваш, че първо трябва към number moves да го добавим. Да. Тогава ли? И, да. И тогава ли делим случая? Да. Благодаря. Значи първо добавяме и тогава трябва да начало да го добавиш, само че изкови пред сложиш. Да. Че иначе ще търсим и делено на летър с link. Така? Благодаря. Да, и да. Освен да... И то направо трябва да го пуснем, да видим какво ще стане. Само че... Не, също трябва да изместим сега. Да. Само да може да се прави позицията. Сега какво трябва да направим? Сега какво трябва да направим? Нашия letters... Да го сложим на new position. Да извадим... За това, да извадим буквата и да я сложим на новото място, нали? Да. Поп, може ли да направим на вътрешен елемент? Да, как беше да се маха от вътрешен елемент? С splice да го махнем. С splice, индекса и колко да махнем, нали така? Да. Значи letters, да? Аз се едно питане. Слушам. Като почнем да местим буквите, да. Като преместим първата буква, нали, позициите на другите ще попроменят малко. Ами да, втората е... След като изместиш първата, втората е спрямо завареното положение, а не спрямо, спрямо първоначалното. Според от примерите се вижда. Да. Да, т.е. всяка ще е на нулева позиция, да? Всяка следваща ще е на нулева позиция, защото я махаш и месиш. И тя става нулева. Се махаш и месиш. Значи махнете и... Това ще разрежда животно. Да. Да направим един празен масив. И да вкараме буквите от единия само и взимаме другия да изкарваме. Аз не съм силна. Не става, защото трябва да я сложиш вътре между тях. Трябва да е между тях, не може да е първа или втора. Трябва да я пъхнеш между тях, после пак да я пъхнеш между тях. Ама ние ще на вишен индекс и слайд. А то тук може, верно. И за стринга може да използваме. Да. Я не прав, може да извадим нов масив и да пъхаме на различен индекс, тук може в JavaScript, другите индекси да са празни и просто да се наведе. Аз не видам да се спомня, като бяха някакво това сгрешение, дали не бяха просто местени и така, но... Добре. Мисля, че... Добре, може да пробваме все пак това дали е валидно в момента. Да, добре, това са добре, добре. Тоест би трябвало новата позиция на N да е 4, примерно. Стринг, колко е дълъг? Да, ние смятам за 10, но не е. Това да изместиш всичко. Това да вземеш това, което ти ще купиш.
12. Значи, че трябва да е корекция. Да, още пред нея нещо. Значи, установихме. Това поне работи. Сега трябва да осъзнаем какво се искат условията наистина. Искате ли да разгледам пак примера? Използваме сплайс. Ако го няма в стринга, защото това е най-лесно, това става с един. Да, но въпросът е като извади първата буква. Втората ще стане на първо буква. Въпросът е за обхождането. Има и нещо друго. Ако същата буква се върне, превърти се върне на същата позиция, у нея пък няма да дойде на работа. Ами да опитаме. Да, тъй, но това ми те се размесва последните чучки. Моля? Ами, знаете ли как може да установим? Ама как има следващо? Защото, примерно, взел си на първа позиция и тя се пада на втора. Ти вземаш следващата, втора, пета също. Примерно, това е гадно. С това пасив трябва да се работи. Тя се мисли да. Добре, имаме този стринг, който ни е получен след като сме взели последните индекси. И този стринг, който е получен, когато след всичко. Т.е. след като сме преместили съответните позиции. Така. Това е началния крайния резултат. А, да. Може да разгледаме. Даже от условията може да разбереш точно какво означава от теб. А пък като гледахме автор от решенията, направо се го правят цикла и се ги местят, се го обхождат, ама и мен не ми е много... Има се нещо. Пример, да. То са също явното решение да е по-грешно на изпитция, пак така че. Може. И просто не описано добре в това. Няма значение. И просто не го разбираме. Добре. Имаме сега първата дума. Значи, имаме първата буква N. Виждаме, че трябва да сте 14. Това до тук го направихме, нали, видяхме, че ето имаме думата е дълга 12 и казваме, че 14. Я да ги пробвам. Да. Значи, едно, две, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133
Тоест, то сега хваща втората буква. Без значение тя дали всъщност е била втора в масива лета. Да. А, така се обърна до края. Ако беше в противен случай, не искаш, че да се въртим и ние алгоритми. Тоест, това, което се прави, какво е, от примера се вижда ясно, че става ясно, че просто трябва да завъртим един цикъл, който се извърти толкова пъти, колкото елемента имаме в този стринг. И просто на първия цикъл местим първия на нулева позиция, втория път на първа, третия път на втора, независимо дали може да е същата буква или няма значение от изходния стринг. И можем да благодарим само, че е така, защото иначе ще имаме още 3 часа да се решаваме задачата. Така, това знам, че знае, че е много различно. Как става въпроса да махнем от една позиция? Да, още един пример. Можеш да правим първо, че ще е цялото условие. Да, колегата подсказва, че първо е хубаво наистина да се прочетете хубаво условието, да го разберете добре с примерите, за да не станете 3 часа да доказвате, че нямате се страха. И така, добре, нека продължим. Вече знаем как местим. Другото, което трябва да направим е веднъж с плайс да си махнем буквичката и веднъж с плайс да я сложим. Нали така? Или втория път как се сложиш? Сега ще. Спомня синтаксиса.
Значи имаме сплайс, трябва да посочим индекс и колко неща да махнем от този индекс. Сплайс не работи, когато не е арейс. Сплайс за арейс, това пак те да хитро с... Не, работи с стринга. С стринга трябва да бачим. И да пробваме, искате. Добре, митъпо ще ни даде на всички да я видим и да я решим заедно. На позиция и трябва да махнем един елемент. Да. Да. И да притиш пак от летърс. Не, и минус едно. Защо? Това момента с елемента на позиция и... Да. Но може би и някъде трябва да си вземем в променлива нашия символ какъв е на позиция и, за да можем после да го сложим. Курчар. Стрена по поне смисъл. Има малко водно приличие. Да, да напиши курчар със сел. За да е истинско. Вземаме, че е letters и. А letters точно с кое са ти едно, това ни връща също това и letters. Аха, добре, да. Чудесно. Колежката ни подсказва, че сплайс, освен че премахва елемента, също го връща, както по. Благодарим за това включване. Значи по този, начин на един ред, хем ще махнем съответния елемент от letters, хем ще го присвоим на променливата настояща символ. Кажи. Няма. Добре, искам да принтим една проверка, да видим дали се е махнало. Не. И тогава какво пак да си обърнем стринга по същия начин, джойн по такова? То беше с клита, с джойн става ли по нищо? Joint след сплайс, правиш joint. Да. Joint е било, също не, това да правиш след сплайс, служи joint. Добре, значи първо какво правим? Сплитваме letters. Да, става масив. Добре, след това махаме. И след това го joint-ваме, свърнем пак на такова ли? Да, просто върнем пак на такова ли? Добре. А защо не трябва да... Защо го joint-ваме? Ами, за да изпадем пак стринг. Да, наставам тук тяга стрингчета в масив. Защо ще ни върне масив? Да, ами то с масив пак, то се... Добре. Ами, че може да го направим и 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 джон. Да, да спестим сумата и джон. Ама, ако направим, обаче масив трябва да преработим това с чарко от Кърънчар. Ни връща кърънчар в момента. И той... Да. Обаче, но не горещи. Но не горещи. Ема, изпринтим ли търс, да ви ги отрязко? Да видим сега дали отрязко. Конзол лоб летърс. Еми, не ги реже. Ами то вече го е сплитнало. Това, ако проведе масив, още в началото преди този фор. Преди фора да си го направим на масив по този начин. Да, по-добре. Ето още една забележка, че не е хубаво да си решава цялата задача на един ред, защото обикновено нещо се пропуска. Затова е по-добре да си групирам 2-3 реда, да го напишем къде трябва да не ни маси. Това трябва да е... Добре. Колежката много хубаво, че внимава.
Или го сказва, благодарим за което. Имаме N, защото не връщаме сила без N, D, Супер. Само само с масивини за това. Да, има твои функции в масивни. Да, има, да. И добре, тук не стигнахме. Махаме буквата, просто сега трябва да я сложим на съответното място. Нали така? Просто. Как да я сложим? Просто в масив? Как да сложим? Слайс. Ще сложим нулечка. Добре. Как са? Пак letters. Letters е равно на letters splice, нали така? Letters. Splice. И сега беше... Трябва да посочим на нашето място, не искаме да махнем нищо, искаме да добавим нещо. Нали така беше? Само, че на new position. New position. Първо каш индекс на new position. Letters на индекс. Splice и в letters на позиция new position искаме да махнем 0 елементи. Нали така? И запетая искаме да добавим един, който е... Кой? Кой? Кой е един? Няма да кажа. Няма. Видях кой. Добре. Дайте да видим така на места. Също трябва да видим така. Да, да спите. Join по... По нищо. Много добре, човек, нещо. Да видим сега. Нищо не изкарваш, не? Значи не сме добавили. Синтаксиса на това е съвестно. Гърнат чак, какво е? Ами съответния чак. Сигурно си, че бъдеш? Който е сплайсна, то ще е един. Да, това е сплайсна. Тоест ние тук трябва да... Летърс, ти трябва да... Да, тук вече трябва да летърс ти. Нали така? Да. Letters ти, защото вече си без маси. Без плайс, значи няма да се подпиш. Те са подаде, бачно. Я да ли сега? Обаче не да го махнем. Защо да без плайс? А, да. Смисъл, на нов проект, значи те Letters, не, просто Letters, вземи го, вземи го, вземи го, че Letters равно на... Моля? Това ти връща масив с плайсът, да. И това трябва да сложим първият метал, който да включим. След сплайс и отрежда тази функция, какво да сме? Как? Нула. Добре. Ядаме ли сега? Нещо друго да ме. Има сега, ще ме става. Но, метал сплайс. Не, ще ми ползвам, но ще има масив направо. И направо там не си ги вкарваме тя. Може. Чакайте да им сега спустим. Добре. Добре. Letters D, splice, на G. Тоест, нас му трябва на нулеви позиции. Той тук е ново в момента. Не, не толкова, защото това има преди друго. И всъщност, кърм чар, Letters в момента ни стана. Е, не, това не е само Letters D. Точно Letters D ми е в момента, я? Не. Нали работа беше с... Да, за да вземеш това символ. Това го взехме, искам да помахнем. Ами сега на нов ред? На нов ред, да. Ама сега друг момент. Като извадим елемент, че няма да ми двойката на масива вече. Ще променим, ще трябва да запишем корекция, да. Елемент трябва да го запишем, няма да... Не, двете с петнешно друго. Кое? Пробвайте сега. Пак? Пробвайте сега. Добре, значи новата позиция сме в 4. Да, след това се вадим нашата буква в BI. След това вадим едната буква и след това, за да е... Към новата позиция също трябва да добавим единица. Или не? Смисъл, някъде в момента оригиналната масива ни е с едно по-малко. Тоест да извадим единица. Защо да е с едно по-малко? Да, да извадим единица по-малко, защото се махаш елемента, се спасява с едно. Ама ти почти я добавиш. Тоест ние набор също трябва да... На точната позиция. Значи ако трябва да местим 14 пъти на масив от 10, трябва да местим 13 пъти на масив от 9. Да. Нали така? Тоест ние позиция да намалим с единица. Да пробваме ли така?
Да, остатъка пак е 9 милиона, 13, 10 милиона, 14, 14. Ние повишаме минус 1. Така. Видявайте се. Пасачка. Не е точно. Добавяме. И дай да видим как се добавя. Agregator, което не помня какво значи на български.
сега съм много. Да, дали са ни поредица от Access Logs във формата IP, User и продължителност на сесията. Например, ето как са дадени IP User време, IP User време, IP User време и така нататък. Това е нашата задача. Трябва да напишем програма, която да ни връща, малко по-надолу може да дадеш, за всеки юзър, колко време, колко е общото време събрано всички логове и в едни скобички изредени всички IP-та. Които не трябва да има без да има повторения. Важно е да се каже, че юзърите трябва да са подредени по азбучен ред. И логовете също трябва да са подредени, т.е. IP-тата също трябва да са подредени по азбучен ред. Така. И надолу какъв ни е импута? Имаме първо... Имаме първо някакво число N и следващото N реда с IP, юзър и минути на сесията. И аутпута съответно ни е съответните редове, зависи колко юзъри сме имали и така. И тъй като сме лекичко ограничени от времето, ако искате да ви разкажем една идея, която предлагаме да ползваме, за да имаме време да я разпишем. Искате ли така? Другия вариант е да пристъпим към дискусия, но има вероятност да не ви стигне времето да стигнем до идея обща, която всички одобряваме и да я решим. Как искате да процедираме? Решавайте вашия вариант. Искате се пък, който има да си мисли нещо, после да се пробва и че да отворя. Ами дайте тогава, може да отворим един номерпад, в който да си помогнем с обяснението на идеята, която колегата с голям кеф ще си разкаже. Така. Значи, асоциативните масиви в JavaScript са малко по-различни, отколкото хеш маповете и най-лошото е, че не може да се сортират лесно. Тоест, ние за да направим вложен асоциативен масив и после да го сортираме, трябва да изкараме само ключовете му, да ги сортираме в масив и след това да викаме самия асоциативен масив по този ключ. Да. Главната идея е да имаме вложен асоциативен масив. Първия големия масив ще ни е с ключ юзър, нали така? Да. Ключ юзър. Тук ще имаме юзър. А в value ще имаме друг масив асоциативен, на които key и value ще бъдат key е IP. Да, key IP, а value са събраните времена. Как? Това, до тук става ли ясно какво правим? Искаме тези входни данни да си ги прочетем. Като ключ, два вложени асоциативни масива. В първия големия имаме за ключ юзера, а за стойност IP и минути, които как са разпределени? Пак в един асоциативен масив. Ключ IP, value, минутите. Това ни е скелета. Това е това, за което се борим. И сега малко синтаксис. Това е ясно как се случва. Добре. Почваме. Така. Четем си кода, да си попишем си една функция. Казахме, отново повтаряме, че функцията трябва да ни съдържа цялото решение. Чакаш да ни зачете. Как искаш да се казва? Не, не, няма значение. Може да се казва... Какво ще? На череща, пешо. Добре. Гошо стоя да се казва Гошо. Създава и накрая. Добре. Така. Четем си първо N. N винаги е input от 0. Това го коментирахме. Моля, малко да извинявайте, да. Така, вижте ли се добре вече? И след това завъртаме един цикъл, който ще се върти до N. Итар е в Web Store. Итар е в Web Store за фона. Да, после ще покажем откъде е CTX, трябва да отидеш на Editor и какво беше там. Не, беше Live Templates. Отиваш в файл CTX, Live Templates и там може да ги видиш за JavaScript. Да, на следващия ред ще взимаме, т.е. input от реда i плюс 1, понеже това ще е всъщност
първия елемент от масива, а ние имаме и равно на 0. Да. Може да кажем, че първо да направим един масив, темп ро, примерно, е равно на това сплитното по разстояние. Така, след това може от този ред Temp Row да си изкараме директно юзера, IP-то и минутите. В отделни промени ни е по-лесно. Ами, защото в момента им е 0, пък ние нулевия елемент от масива ни е. Добре, да, разбрах. А вие разбрахте ли? Имаме подавани се масив, на който първия ред нулевия елемент ни е, следващите елементи всъщност. Да. Значи, ние всъщност първото ни IP, каквото имаме юзър, каквото имаме минути. Да. Да, защо не оти? Моля? Защо не оти? Защото нулевия елемент ни е N в случая. Имаме първия ред, той ни е N. Това ни е input от 0, следващите е input от 1 и ние от input от 1 всъщност хващаме 0 в първи и втори елемент. На всеки ред винаги нулевия елемент ще е IP-то, втори елемент винаги ще е, как бяха подредени, юзера и третия елемент ще е времето. На всеки ред всъщност ти е масив. Да. Масив, който нулевия елемент е IP-то, първия елемент, да. Защо всеки ред ти е масив. Нали казахме, че импута в момента ни е масив, на който първият елемент е числото, а вторият елемент е масив от другите редове. Yes. Сега, идеята е, какво трябва да правим в случая, ние имаме на главния map key user. Ако няма този key, трябва да добавяме в него. И по този key да добавим нов map, в който key-а да е IP-то, а value-то да е минутите. Т.е. първо трябва да направим проверка дали има въобще в... Не, първо трябва да направим тези асоциативен масив. Да. Това не е големия масив, в който ки е... вече се обърках. Какво не беше големия ки? Юзера, валюто е малкия масив. Директно така това може, е да, може да кажем, че е обича. Минутите в момента, в който ги четем, ги пасваме към число, защото след това ще се наложи да смятаме с тях. Нали, трябва да ги съберем, да намерим общата им стойност. И затова, за да не са стрингове, ги пасваме към число и директно var minutes вече ще ни е number. Така, сплита горе не трябва да е по интервал, защото сплита е по празен стринг в момента. Правиш ли обект, не можеш да сортираш по ключ и два ли? Да, фактически аз правя обект, понеже асоциативният масив, той се води като обект. Ако, например, напиша така, той ще знае, че е масив и след това няма да може да търси него по ключ. В случая може да напиша и new object. Добре, казваме, че сега проверяваме, вземаме първия ред, четем ти го правиш. Взимаме IP user минути и също какво трябва да направим? Да видим в този големия масив, асоциативния ни ред, така сме окръстили, дали имаме такова IP до сега? В случая, ако... Това е окръстили, ако го искаш, защото така се върхаме. Добре, извинявайте, аз обърках, извинявайте. В случая трябва да правим някакво действие, ако няма такъв ключ. Тоест, това ни проверява дали имаме ключ юзър в асоциативен масив аз рей. Добре, страшно промели вие, бе. Удивително. И трябва да променим, ако няма такъв ключ. Какво да правим? Тоест, това е при първо появяване на някакъв юзър. Това е логиката. В този риф прави логиката за това какво става, ако за първи път срещаме такъв юзър. След това ще разгледаме, ако вече има такъв юзър. Но за сега гледаме първоначалния случай. Вземаме първия юзър, няма да го има. Какво правим? Директно първо му казваме да създаде
нов асоциативен масив на този ключ. Директно декларираме този ключ и вътре да има такава стойност на един ред. Ако искаш, може много преда за момент си да кажем. Тоест, ето взели сме юзера и казваме на масива, имай такъв ключ и вътре имай array. И още не сме напълнили този array. Това стана ли ясно? Добре, продължавам. Моля? Аз сега точка юзър, не е също? Да, също. Има синтаксис е доста богата, след това разцъкате в интернет. Не, в случай не работи, защото ти юзъра не помогли. Не си го декларирал вече. С точка трябва да го достъпиш, ако е декларирал. А понеже не е декларирал, сега го ставаш. И сега казваме, да. Сега казваме на този ключ добави нов ключ от IP-тата, който е равен на минути. Дай го също пак в нова преда, да го покажа. Значи имаме ето на ключа user, на вътрешния масив, добави ключ IP, чиято стойност е минутите. Да? Добре. Да? С създаването на масива веднага да му зададем стоимостта. Да, мисля, че може. Може да бъде може да. Може да. Добре. Продължаваме, за да може да изкараме идеята до края, но това, което казваше така, има и различен синтаксис. Даже за проверка на това дали има ключ в Array, има 4-5 варианта, разцъкайте в интернет след лекцията, има доста богат синтаксис. Така, сега трябва да проверим, ако имаме такъв ключ, обаче нямаме IP в него. Момент само. Значи казваме, ето ако имаме ключ юзър в асоциативния Array, и... Обаче нямаме IP. Във вътрешния array, юзър. Да, и тук трябва ти е end, може да е скоро. Значи казахме във вътрешния, ако имаме ключ юзър, и във външния, ако имаме ключ юзър, но във вътрешния не трябва да я нямаме. Ами да, като нямаме. Нямаме, удивително. Удивително, да. Трябва да е failsafe. А трябва да е вътре в другия юзър. Защо? Ами защото горе ние... Ние разглеждаме три отделни случая. Просто така сме го описали като три отделни случая. В първи случай нямаш въобще юзър. В втори случай имаш юзър, обаче нямаш IP. В трети случай, т.е. имаш юзър, но имаш и IP и тогава вече трябва да събираме минути. Сега сме на втория случай. Имаме такъв юзър, но до момента не сме му слагали такова IP. И продължаваме. Как? И последния случай... Да, всъщност какво правим? Пак му присвояваме ново IP с минути, нали така? Да. Защото няма да имаме конфликт, нямаме друго такова IP, няма да изкупим информация за минути. Последния случай, първо трябва да изкараме минутите, които са в самия масив, т.е. като стойност на вътрешния масив. Да. Какво казахме ние всъщност? Се искаш само за секунда пак на картинка. Третия ни случай какъв е? Имаме такъв юзър, имаме такова IP, т.е. има присвоени минути, нали така? Обаче на нас в аутпута ни се иска да съберем всички минути за определено IP. Т.е. ние ако презапишем сега това IP, което вече съществува, ще се презапишат и минутите. За да не стане това, вадим си минутите в една времена променлива и просто на това място ще присвоим вече към IP-то сбора от минутите. Това разбрахте ли го? Ами може да правим тази да може, да. На плюс равно на кое? Плюс равно на новите минути. Минит плюс равно на... На новите минути? Да, може да. Ама да, трябва някакви минути, които са сегашните и минути, които да, не, са, тя казва, са вътрешни за пазата. Да, тя казва новите минути плюс равно. Ама кои са новите минути? Минит, те си включат. Но това са да. Темпо минутите. А ние не знаем кои са вътрешните минути. Тоест на 5-та итерация, приема вътре имам вече 50 минути и темпо мините са ни 20 минути. Мисля, че колешката е това. Array, user, IP плюс равно на минути. По-скоро, ние в момента нали сме прочели
Да речем, че до някъде сме напълнили и сме прочели променливата минути. Тоест, доколкото разбрах, ти предлагаш тази променлива минути, да е плюс равно на това, което е минутите в арея, нали така? Да, това е минутите са много, ще са много. Сега ще го питам, поне и аз не съм сигурен дали може да стане. Да, разбрах какво ще предвид, не сме го пробвали сега, ще установим дали работи. Тоест, директно, да не добавяме IP директно към минутите, към варето, което имаме, да му добавим още. Да. Хитро. Ами, сега ще разбираме. Сега ще видим дали работи. Ние това, което се правим, да варим в теб, да ги събираме и пак да вкарваме. Да. Само ще видим какво да принтим, за да... Минутите. Не може. Тоест, да. Викаме си функцията отдолу, за да изкара нещо на контролата. Само че как се кажеш, Пешо. Пешо и му вкараме малко input на Пешо. Това сега ще играме. Сега ще играме. Така. Може да си поговорите. Между си през това време, знаете ли всеки от кой град е? Така как се прави? Алша сал. За сал. Добре. Така. Трябва им по-либър. Ами, юзера... Само да видим дали ги апдейт. Всъщност, да. То ни връща текущите минути, а не ги апдейтва. Би трябвало на Петър... Метод последните сте 46 плюс 50. Да, всъщност апдейтва ги, защото Петър втория път е 240. Тоест и това работи, това, което Фрешко предложи, бачка. Чудесно. Специфичния рекорд. И научихме нещо много. След като вече сме напълнили масива, по-трудна част идва да изкараме output. Защо казахме, че това е по-трудна част? Защото тук не се сортира автоматично и за да сортираме този асоциативен масив, трябва в отделен масив да се изкараме кюбовете, да ги сортираме и след това обхождаме. И след това обхождаме тия сортирани кюбове в отделния масив и по тях един по един от сортираните кюбове викаме от асоциативния масив. Тоест тук у нас трябва да отворим. Ами, опитвам се да изкарам ключовете от... Да обходим ключовете с форин. Има го итин. Как? Итин. Благодаря. Итин тап. Итин тап ти изкарва форин. Така, и вътре трябва да правим сметка. Това беше точно. Ами трябва да видим, трябва да обходиш. Да изкараш ключовете. Тоест, за всеки трябва да го изкараш в създателя за физиотикс. Имаше един специален конкурсис. Всъщност беше тук. И когато имате път в Fuser Key. Да. Тоест казваме, ако имаш такъв, ако има ключ, слагай го в другия масив. Така, след което това би трябвало да ни върне всички юзери, които са ключове. Може да го изпробваме. До тук изкарахме всички ключове, но те са подредени както по реда на изкарване. Може да използваме
Моля? В асоциативния? Ами да. Петър и Алекс. Всъщност виждаме, че имаме Петър и Алекс. Така. След това, този масив, знаем, че трябва плаво чаре. И може да кажем на userkeys.sort. И след това трябва да вземем IP-цата. Тоест вътрешните ключове. Това вече работим за алфата. Не, отгоре работим. Добре, извинявам. Добре. Всъщност тук ще направим един масив, който е user IP. Няма ли направо? Равно на масив. И вътре трябва да направим по същия начин за вътрешните ключове. Обаче тук трябва да вземем ключа на вътрешния масив. Тоест, вътрешния масив, как може да го достигнем? Това тук може да пишеш и тук, за да не се обърваме, че достъпваме вътрешния. Да. Значи трябва да обходим вътрешния асоциативен. Този, който има IP и минути. Значи казваме inner key, за да не се бъркаме. То няма значение как ще го кръстим. И всъщност в скоби трябва да подадем, може би, първия елемент. Да, директно от това, ако го сложим в един цикъл. Да, от 0 до дължината на user keys. Да, и в случая ще взимаме ключа, който е на позиция и в user case. Отвънка да речем, че ключовете са ни Иван, Драган и така нататък. Взимаме Иван и казваме на вътрешния масив. Ако има Иван, влез във вътрешния масив за Иван, валюто, който е асоциативния, и вътре в него прави разни неща. Тук ще кажем по същия начин. Вътре в ки. И вътре какво трябва да правим в този масив? Освен да ги пушваме в този. Трябва да си извадим IP-тата в един дат. Може директно да си сумираме минутите. Значи правим си една променба, която ще ни съдържа сумата от минутите. Само ще имаме може да се те може да вътре между двата цикла, защото всеки път ще трябва да ги гледаме за всяка итерация. Също, какво правим? Обхождаме по key, по вече сортираните key-ове, обхождаме вътрешните асоциативни масиви и всеки път, когато намираме IP и минути, директно ще пишем... Да. Всъщност трябва ни асоциативния масив, който е с ключа... Да. Inner key. Inner key, да. Така ли се казва масива? Не, в стоите параметра. Да, всъщност. Инаки, благодаря. Да. Така. Да, тук след това сме изкарали сумираните минути, след този цикъл от всички IP-та. И след това... След това може директно в този цикъл да си принтиме output. Да, да си създадем преди циклите един стринг output, който тук да попълним на моят принт. Дали там? Един празен стринг. И след като намираме за съответния юзър IP-тата и сумата от минутите, тук го принтим. Също принтим го направим с пълни. Тук си пълним стринг output с желания резултат. Тоест плюс работа ще трябва да е. Да, така, на какво трябва да е равно? На съответния юзър. Тоест, как ще настъпим съответния юзър? Имаме юзър keys от T. Добре. Следващото имаме точка, две точки и интервал. Да, плюс.
анализираме. Две точки интервал, следващото, което ни е сумата на минусите. След това имаме интервал леви квадратни скоби. Отстояние? Да, интервал леви квадратни скоби. Тоест, тук ще имаме вечна точка. А, да, чаша, да. Така. После, след това имаме плюс. Сега трябва IP-тата, които да са фактирани обаче. Точка со. Точка. Трябва да ги джойнеме като текст с запетайки. Да. Това е интервал. След запетайката винаги се слага интервал. Така. И трябва и дядо. Пак. Интервал. Всъщност имаме дясна ръка и нов ред. Да. Стана един красив аутпут. И това, което трябва да направим, след като излезем от двата форм цикла, да принтим. Голямото мазо. Сега следва. Да, трябва да махнем конзол лог от бъдетелите логи. И трябва да пъхнем джъча. Пробваме с джъча, в случай, че всичко е окей, ще обясним още наш отгоре надолу какво направихме. Защото е мазало мазало. Смисъл. Всъщност не е мазало, но не е за мен е мазало. Аз с лицетирата ви да ги решавам с лист химикал и се чертая и се ги рисувам да ги видя почти. Дайте ми това отвърваме. Искам какво чай пите на пръща. А, ние не проверяваме дали не сме сложили този ID вече. Да. Както колегата правилно каза, там какво е чайката. Извинявайте, баницата стана, трябва да извадя от това добър. Така, всъщност, ние с този... Малка проверка. Всъщност тук виждаме, че се повтарят от не същи. 3, 4, 5. Ами да, значи би трябвало да е коректно. В момент само. Да, всъщност може би в този случай е коректно, но в някой друг не е. Ето този има повтарят си тази питаща. Двете са при питър, а не трябва да бъдат там. Аха, напутали сме ги при питър. Алекс има добра питър. Аха, я да ги видим. Ами всъщност Алекс би трябвало да си има. Алекс трябва да има 3 да. Обаче питър без него и тая питър, защото в питър има 10, 10, 17, 33, не трябва да го има. Да. Това 33 не трябва да го има при питър. Това пътът не трябва да го има. Що го има? Няма проверка с нея, ще чукли, сега ще видим. Оставащите една минута. Значи по-хубаво, дайте по-добре да го скажем кода отгоре надолу. Това е някакво условие, някак си го допуснали по средата. След като качим кода, ще ви качим с моментар, ей тук бяхме объркали еди кво си, за да може да проследите и вие цялата логика на задачата, след като сте следили сега толкова време. Така че дайте да я видим сега, да я скажем още веднъж отгоре надолу. Може би картинката с ноутпада първо да видим какво правихме. Може да си намерим крешката. Да.
Ето казахме, че отначало четем си импута, като правим един голям асоциативен масив, в който заключиваме юзър, а за стойност имаме друг асоциативен масив. Вътрешния. Ключ IP, стойност минути. Защо? Защото минутите ще трябва да правим някакви неща с тях. Да ги събираме и така нататък. От тук нататък какво правим? Влизаме в кода. И така. Това сме на отгоре. Да. Четем си... Да, да. Ами първо ще правим един масив асоциативен, прочитаме си колко ни е n, като взимаме първия ред от импута, който ни е подаден чрез функцията page. После правим един цикъл до n и вътре ще правим една променлива, която е temp и взима сплитна целия ред. Прави го на масив и от тук може да си изкараме конкретните стойности на IP-та, юзър и минути. След това в първия if проверяваме, ако в нашия асоциативен масив нямаме такъв юзър. В големия масив, ако нямаме такъв ключ, пълним. Да, слагаме такъв ключ и съответно първо правим вътрешен завалю на първия масив с ключ юзър, друг асоциативен масив и след това го пълним с IP и минути. Следващия вариант е, ако имаме такъв юзър, обаче нямаме IP, тогава го слагаме на ключа юзър, слагаме IP и минути и след това, ако имаме и IP и юзър такъв, само сумираме съответните минути. Тоест юзъра си остава, IP-то си остава, но само към старите минути добавяме новите. Така. Така. След това си правим един масив user key, в който си извеждаме всички ключове на големия масив, за да можем да ги сортираме. И след това викаме всички стойности на големия масив според сортираните ключове. Нали така? Да. Фактически идеята тук да си изкараме ключовете, точно да ги сортираме, защото ни трябва по-азвучен ред. Също тук може да кажем, че ако ви трябват по ред на номерата, може да ги направите, да ги сплитнете първо към number, т.е. не ги сплитнете, да ги паснете и тогава сортирате масива и ви трябва да... Добре, продължаваме надолу. Казахме, че сме сортирали кюбовете на големия масив, след това викаме всеки елемент от масива по този сортиран ки. И вътре какво правим? Казваме, сумираме си минутите, User IP keys. Имаме си една променлива, която да ни пази IP-то. Дали така? Да. Правим си един масив, в който да съберем всички IP-та. Правим сумата на минутите. И накрая си правим един стринг, в който принтим. Принтим юзера, след това сумата от минутите, след това разписваме масива от IP-та. И някъде имаме грешка, ще си я намерим. Ще постнем кода, ще пише с големи, няма да са червени и зелени букви за коментарите къде е била грешката. И общо взето е това. Имате ли въпрос по самата логика? Ясно, че някъде синтакса допуснахме грешка. Кажи. Моля? Добре, ще това е. Само преди да спрем, да кажа още веднъж, кода ще бъде качен в близкия час. В GitHub ще го качим, във форума ще отворим тема, ще намерите там линк, може да се свалите кода. Видеята живот и здраве, още днес също ще са качени и успех на изпита. И благодарим ви, че решахме заедно.